емоционален момент. Аз съм споделяла, може би, няколко пъти преди тази презентация, че е такъв, защото работата ни с Promoitalia и съответно с тяхното козмецевтично портфолио, ми припомни изключително много началото преди 12 години, когато започнахме да работим с Кендъл, с които сме основно познати. Моето име е Славянка и всъщност помня първите клиенти, с които започнахме работа. Не правихме такава презентация. Първата презентация дойде след около година. Първата ни презентация беше от салон на салон. Аз виждам тук, това са един от първите ни клиенти, Кало и така нататък, хора, с които сме почти през тези 12 години заедно. След това много други от вас също ни повярваха, за което изключително много им благодаря. Разбирате защо за мен това е емоционален момент, защото през времето всъщност разбрах, че едно 12-годишно дете, някъде съм го отгледала, то вече добре си живее само, както се казва в тинейджърство, но си живее добре, много неща ни предстоят и там. И ето ражда се едно ново детенце, което ние искахме много и то дълги години, защото всъщност екипа ни се разрасна, станахме по-добри, започнахме да структурираме доста процеси. Но сякаш нещо още ни липсваше. Няма да лъжа, имахме доста покани от други компании, които произвеждат продукти, да бъдем техни дистрибутори. Но за мен е важно да бъдем не просто дистрибутори на няколко марки, а да можем да гарантираме и качеството, което всъщност тази марка дава със себе си. След партньори като Скендъл ни беше много трудно да намерим следващ такъв. И смея да твърдя, че едва се набихме, както се казва, но наистина заслужават. С Олеся Козмина сме работили дълги години покрай Скендъл и всъщност тя беше половината гаранция, която получихме от тях, че продуктът е добър, че партньорството ще бъде добро и че ние ще можем да изпълним този ангажимент и към вас. Така че се надявам следващите 3 часа да ви бъде интересно. Казах преди малко, че няма да обявяваме специална пауза за кафе. Не се притеснявайте. Ние сме едно голямо семейство. Половината от вас вече пътуваха в Барселона преди 1-2 седмици и знаете, че сме едно голямо семейство. Тези, които не знаете, да го знаете. Така че може да си взимате кафе, сладки, водичка, каквото ви е приятно в момента, в който усетите, че ви пада енергията. Не искаме да ви загубим по пъти. Предстоят ни 4 терапии, козмецевтични, много силни терапии, за които ще научите малко повече. Ако имате въпроси, познатия начин е добър да бъде прият и пожелавам приятно прекарване с нас. Ако имате нужда да тръгнете малко по-рано, също не се притеснявайте. Аз оценявам всяка минута, която сте ви дали, така че ви благодаря за нея. Сега нашите специални гости, Олеся Козмина и Basso Di Pasquale. No, because they changed my name with my surname. It's usual, it's usual. We do these things. Because my name is not so common. Yeah. Okay. Well, good afternoon, everybody. We are very happy, very pleased to be here today in Sofia with Basso, our technical director of the Promoitalia and VM Corporation. So all the questions that you will have regarding the products is a perfect moment to ask. He knows, he's our God. Promoitalia. Please, only easy question. Only easy question. Добро утро на всички. Много се радваме, че сме тук в София заедно с вас. Всъщност Басо е човека, който отговаря за технически развой на продуктите в Promoitalia. Тоест наистина е човека източник, от който може да почерпите най-добрата информация по отношение на формулировките, техните качества и защо са ги избрали. Така че това е вашия идеален момент да ги попитате най-различни въпроси в следващите 3 часа. Той ни помоли лично да бъдат лесни въпросите, ако може. Myself, I'm very happy to be here because, as Slavenka mentioned, we've been cooperating before with the Skendor, and today I think we are bringing you a little bit upgrade, a little bit something new for you to discover, and I'm sure that you will love this product.
Много се радваме, всъщност Олеся разбира български език, бях забравила за това, обикновено не ме разбират, когато говоря на български, че наистина се надяваме да дадем един добър апгрейд на продуктите, които вече познавате от нас като дистрибутор. I want to do just a very short presentation for you to understand from where VM Corporation comes. Ще направя много кратка презентация, въведение, откъде започва VM Corporation, за да може да имате така една база какво представлява това портфолио продукти. So as you can see, we always say that VM Corporation born from Promoitalia technology. VM Corporation е родена от Promoitalia Technology, т.е. компанията майка. And I will explain you why, but first of all I want to point out that our philosophy or the slogan of our company is innovation is our obsession. Ще ви разкажа много повече информация, но всъщност това, което искам да кажа като първи цитат, като първо мото на самата марка, е, че иновацията е нашата мания. And it's not only a slogan, okay? It's not only a marketing point. In Promoitalia, it is really the fact. In VM Corporation, it is really a fact. And the goal of today, our goal with the Basso, is to explain why you have really unique tools in your hands. Това не е само лого, не е само едно мото, което остава върху документите, които принтираме и раздаваме на всички вас. Това наистина е нещо, което мога да потвърдя, че живее в Promoitalia, в нейното ДНК е и всъщност ние сме тук днес, за да ви обясним защо. VM Corporation is a daughter company of Promoitalia. This is why I think it's also important to introduce shortly today the short history of Promoitalia when it was born and the experience that we have by today. VM Corporation е дъщерна компания на Promoitalia и за това ще си позволя да кажа няколко думи, за да може да разберете защо сме тук днес. So Promoitalia was born in 1994, basically when medical aesthetical industry have started. Promoitalia се ражда през 1994 година. Горе-долу това е годината, в която естетичните продукти, медицински тип козметика се ражда. So we started to expand to the global market in 96 with our first product that was absorbable thread. През 1996 година стартираме с наш продукт и в чужбина и всъщност първият продукт, който предлагаме в чужбина са така наречените влакна, които се абсорбират от кожата. And it's not only our absorbable threads, it was the first absorbable threads in the medical aesthetical market. Всъщност това са първите конци, лифтинг конци, които се абсорбират от кожата въобще на медицинския пазар. So after a while this technology was sold to the big pharmaceutical company. However, today we still continue selling absorbable threads with FDA clearance in the USA market. Това ноу-хау беше продадено на фармацевтична компания, която продължи да го мултиплицира, но все още Promoitalia произвежда тези конци и с така задоволство можем да кажем, че в Америка е един от продуктите, които много се харесва. Many years ago, Promoitalia was one of the first companies in the medical aesthetical market who brought the meso cocktails ready to use. At that time, doctors were using themselves, themselves the ingredients, and they even didn't understand what we are bringing, what we are offering. They said that it's a crazy thing, but look today. Преди години също бяхме първата компания, която направи така наречените мезо коктейли. Днес всички познават тази дума, но преди това всъщност естетичните дерматолози, медицинските лица всъщност правят коктейлите самостоятелно и когато ние лансираме коктейлите, т.е. готовите продукти, които да бъдат нанесени, те ни казаха, вие сте луди, вижте в момента какъв е тренда и колко познати са те като продукти.
Promoitalia was one of the first companies to offer non-invasive peeling that you probably know today, and we work in more than 90 countries all over the globe. It's the PQH evolution. We were one of the first companies to offer the peeling for intimate area as well. So as you can see, we've been pioneers in medical aesthetical market for a long time. Promoitalia също така е една от първите компании, които лансира така наречения неинвазивен пилинг. Вероятно повечето от вас го познават. PQH е пилинга, ние работим с над 90 държави с този пилинг. Както и една от първите компании, които лансират продукт за обновяване на интимните части. So after many years of work with doctors in medical aesthetical market, we started to get a request from the same doctors to bring them the solution for the client to have a post-care treatment at home. След тези дълги години на работа с дерматолози, хирурзи, въобще медицински лица като цяло, имахме доста запитвания от тях да направим продукт, с който клиента да може да бъде обслужен не само чрез нанасеното инвазивно на пилъри, всякакви коктейли и така нататък, а и като последващи процедури за грижа за кожата. So in 2016, Valerio Matano, that is the founder of Promoitalia and VM Corporation, started to, let's say, have another additional focus, okay, and we started to produce the home care products after specific treatments. So it means we had creams after mezotherapy, we had creams after the lasers, we had the creams after the liposuction, so very specific creams after specific medical aesthetical treatments. През 2016 година това довежда до VM Corporation, отново регистрирана от Валерио Матано, който е всъщност и собственика на Promoitalia. Компанията стартира с няколко продукта за домашна грижа след инвазивни процедури, говорим за реконструкция, различни интервенции, които се правят по лицето и така нататък. And a few years ago, just before COVID, we have also taken a decision to introduce into VM Corporation our cosmeceutical systems, which means that we try to bring our experience from medical aesthetical market and create something for non-invasive treatments, so solution for non-invasive treatments. Съвсем в началото на COVID историята, всъщност компанията взима решение да започне и производството на козмецевтични терапии, козмецевтични продукти, които с това ноу-хау, което бяхме натрупали като ноу-хау от медицинския сектор, предадохме в ръцете на вече професионалисти козметици, за да могат да постигат необходимите резултати. I will finish here about the products because further we will go more into details. I just want to mention first that today we are present more than in 90 countries all over the globe. And we have our own offices, actually some of them, even not all, are mentioned on the presentation. So we have offices in Dubai, in Vancouver, and Milan. We have office for VM Corporation and also for separately another office for Promoitalia. We have offices in Serbia, in France, in London. We have in Spain that we opened recently. So we are really a worldwide known company and worldwide recognized products. Наистина това, което мога да споделя като за край на моята презентация, моята част от презентацията, е, че ние сме компания, която работи на повече от 90 пазара, повече от 90 държави в света. Имаме собствени офиси в много от тях, като салон отвори наскоро всъщност с помощта на Олесия, но също така в Ванкувър, в Милано и много други държави и столици. Since we have a lot of experience all over the globe, I want to share our feedback from many countries. Why VM system is so special? Because again, I want to pay your attention on the active ingredients that you will have since now on in your hands.
Искам също така да подчертая защо VM е толкова специална и да обърна внимание на силните активни съставки, които ползваме, за да знаете какъв продукт имате в ръцете си. You will have the most new molecules, the most advanced transmission systems. You will have the most innovative active ingredients, the most effective active ingredients that used in medical aesthetical market. This is why it's very important always to follow the protocol. Тук ще обърнем също така внимание, че всъщност, ползвайки продуктите на VM, вие ще имате най-ефективните формули, най-силните активни съставки, тези, които идват директно от производството на медицинските продукти, тези, които са за инвазивни процедури. И поради тази причина ние говорихме даже вчера с Олеся колко е важно да следвате стриктно протокола, когато ползвате тези продукти при нас, защото това ще ви гарантира добрите резултати. And I probably will give a word to Basso, okay, so that you can go in deep of the products. This is the goal of today. And just enjoy, and I hope that next time when we are coming you will share more experience already that you put into the practice. Сега ще дам думата на Басо. Той ще сподели също много интересни неща с вас през следващото време. И се надявам следващия път, когато се видим, когато посетим София, и вие също да имате много интересни неща и опитност, която да ни споделите. С Олесия сме добри, защото тя създава нашите търговски предложения, така че... Well, good morning everyone. Добро утро на всички! My name is Basso Di Pasquale. I'm a chemist, and I am the scientific director of the Promoitalia scientific department, and also the scientific director of Vmetal Corporation. Моето име е Basso Di Pasquale, аз съм химик по образование, моето образование е химическо и всъщност аз съм техническия директор на Promoitalia, както естествено и техническия директор за всички иновации, които имаме в VM портфолиото. Yes, I work with Valerio, with the founder of our company, since 2004. So I invent a different product of Promoitalia. But as I said before, mentioned before, PQH evolution, the different typology of PQH, pink intimate system, and also the Vmetal product. Аз съм с Валерио Матано от 2004 година, т.е. мога да кажа, че голяма част от настоящите продукти на компанията са изобретени от мен, така да го преведа. Тези продукти, които Олеся сподели, PQH системата, както и Pink Intimate, т.е. продуктите за интимна област, както и цялото портфолио на VM се дължат на моя труд. And today we have to speak about some product of VM. We start from wood zone, and then we will see VCarbon, elastic bubble, Vmetal, that are probably the best product that we have in VM Corporation. Днес ще поговорим за 4 от терапиите, които са част от портфолиото на VM Corporation, като ще говорим за околоочната терапия, която виждате на вашите екрани, VM Zone, VCarbon, Elastic Bubble и Vmetal. What is very important to understand for me is that our purpose is to reduce the side effect for the patient, reduce the invasivity for the patient, but at the same time to have a strong result on the patient. This is very, very important. И тук ще кажа всъщност в моята работа какъв е водещия принцип, когато формулираме продукти. На първо място е да премахнем, да намалим възможността от дефекти от процедурата при нашите клиенти.
да намалим страничните реакции за нашите клиенти, но да дадем същия силен резултат на продукта преди тази трансформация. For example, you are all beauty expert. I think that you work since a long time in beautician. What you can do for the treatment of periocular area with your work? What are the main treatment, that effective treatment that you can do on your patient to increase the beauty of the area? It's a question. Сега един въпрос към вас. Това, което вие всички сте експерти в областта на красотата, работите с клиенти и тук бих искал да попитам един въпрос. Коя е първата зона, коя е първата процедура, която бихте направили за подобряване на цялостния вид на вашия клиент? I don't want to speak a lot. I prefer to have an exchange between us, because in this way I speak Какво less. те поръчвате първо? Откъде започвате с нов клиент? Почистване на кожата. Cleans of the face, so we want the face to be clean. So when we start with a new client, it's usually the first step. Okay, and what instrument, what product do you use specific for the eyes? А какъв продукт ползвате за околоочната зона? Masks, massages. Okay, but massage have an effect on deeper tissue, not on the superficial tissue. If you have a patient with the wrinkle into the periocular area that don't want to do the syringe, don't want to use the needle, don't want to feel pain, what is possible to do until now? Масажът е една по-дълбока техника, работите на не толкова повърхностен слой, когато правите масаж. Ако вашият клиент има бръчки, т.е. видимо има дефект и на външната част на епидермиса, какво бихте препоръчали предвид, че имаме много клиенти, които не искат да ги бодете в тази област от лицето, не искат да имат инвазивни процедури. Околоочен пилинг. Really? След това прехранване, хидратация. And then moisture and nutrition. Yes, the problem of the peeling is that reduce the deeper of the epidermal layer. But at the same time, the problem of the peeling is the pain for the patient, the discomfort. If you use a good peeling, then you burn the surface of the skin, so irritation, okay? But it's a good opportunity, right? Not suitable for all the patients. Да, пилинг определено е една много добра опция. Не може да направите пилинг в тази зона, но тази зона е много чувствителна. Намаляваме епидермиса, т.е. ексфолираме епидермиса, по този начин намаляваме неговата дебелина и по този можем да имаме и разбира се различни странични ефекти, като зачервяване, изгаряне, каквото каза и така нататък. Да, добра опция, но има и странични ефекти. And another important thing, you can do the peeling with this, in a day like this, with a lot of sun. И още нещо, може ли да направим пилинг в този ден? It's contraindicated. You could have spot. Ще имате Not пълна, ако го immediately, направите днес. but after. And another problem, peeling. Work on the superficial face, superficial area, but doesn't work deeper. If you have the bags, if you have the edema, if you have a problem of microcirculation, the peeling doesn't work. И още един малък дефект на пилинга е, че всъщност да, ние работим върху повърхностната част на епидермиса, но много често нашите клиенти идват с комбинирани проблеми, имате тръбички под очите, имате подпухналост, на която трябва да обърнем внимание, защото те просто са проблем за нашия клиент. Така че трябва да имаме отговори в тази категория.
for this reason, I studied a product like Vuzone that we call cosmetic bleffaroplastic. Cosmetic bleffaroplastic, because it is until now the only cosmetic product that give a lot of effect around the eyes. Това е причината, всъщност всички тези неща, които обсъдихме до тук, идеята беше наистина да обсъдим някакви идеи и да започнем от някъде. Това е причината да създам този продукт, защото си давах сметка за всички минуси и плюсове на различните техники. И тук говорим за така наречената козметична блефаропластика, т.е. един продукт, който дава много близък ефект, без да имаме дефектите на една такава процедура. And what are the effects that we want to have when we use Vuzone? This one, anti-wrinkle, anti-edema, anti-back, anti-aging, at the same time nutrition for the tissue, at the same time reconstriction for the tissue, and very important also for the male, the length of the lashes, to increase the length of the lashes. This is a concentrate of active ingredients that now I explain you, that give all these effects without discomfort for the patient. This is very important. Всъщност това, което направихме, е да формулираме една терапия, която може цялостно да обгрижи околоочния контур и да даде този ефект, който нашите клиенти искат. Те искат да нямат подпухване, да нямат тръбишки под очите, да имат подобрена микроциркулация, да имат анти-ейдж ефекта. Много важно, много често дамите споделят, че искат да имат по-дълги, по-хубави мигли. Включили сме и това в тази терапия. Тоест това наистина е една комплексна грижа, която покрива цялото портфолио от нужди в тази зона. Can we open the box of Vuzone, because in this way we can show the different products. Vuzone is composed by three typology of product. Yes, this one. Thank you. Vuzone is composed by three typology of product. This first is instant net gel. Be careful, because all the words that we use as a purpose, the purpose is to explain the effect of the product. What we want to have when we apply the gel that are inside this little bowl. An instant net. So for this reason, we call the product instant net gel. Какво имаме всъщност в тази терапия? Имаме три продукта, много просто, но съвсем не прости, като дори думите в името, аз доста си поиграх да ги преведа по начин, по който да предават английския вариант на името на продукта, защото разбрах тази връзка. Мрежест гел с моментален ефект, т.е. това наистина е продукт, който действа моментално и създава мрежа, т.е. създава една допълнителна плътност. Inside the instant net gel we have a special polymer that is called pullular polymer, that when we apply around the eyes immediately create a net. In the polymer you have to image that you have a little part of this net, like threads, that when you apply the product become a net. Is a particular typology of polymer, of organic polymer that I choose. And this is very important because this net immediately distends the wrinkle around the eyes. This is only the first effect I finish. The net distended the skin, but at the same time increase the permeability of the skin. Първата съставка, на която искам да обърна внимание, е така наречения полуламов полимер. Това е естествен полимер, органичен, има естествено присъствие в нашето тяло.
всъщност това, което той прави в околоочната зона веднага, щом попадне върху нея, е да създаде мрежа, която съвсем естествено да изглади бръчките и да повиши проникваемостта на кожата, т.е. възможността кожата да поеме други активни съставки. I don't want to speak about hydrolyzed collagen and hyaluronic acid because all of you know collagen, know hyaluronic acid, right? Няма да говорим за хидролизиран колаген, хиалуронна киселина. Това са все съставки, които срещаме в много други терапии. Ще обърна внимание наистина на тези, които са специфични и интересни. Inside it we have also a liquid complex of vitamin, different typology of vitamin to increase the blood circulation. For this reason, the patient, when you apply this product, feels a little tingling. Is the effect of the aminovit that penetrate the skin and increase the blood circulation. Why it's so important, the blood circulation around the eyes? Because reduce the bags, reduce the edema, reduce the dark cycle. The effect of the slow blood circulation around the eyes produce the bags, produce the dark cycle. The hemosiderin is a product that remain in the tissue because we don't have a good blood circulation around the eyes. Имаме също така един течен комплекс, който е комплекс от витамини и аминокиселини. Неговата цел е да подобри микроциркулацията в околоочния контур и всъщност може би тази съставка за една част от нашите клиенти ще даде леко пощипващ ефект, защото насищайки зоната с аминокиселини и витамини и имайки това създаване на активност на кръвоносната мрежа, подобрявайки микроциркулацията, ние всъщност преборваме проблемите с тропичките, с тъмните кръгове, нямаме друг начин да действаме върху тях. And there is also another important extract, the extract of two very important plants, the ruscus and the blueberry extract. You know the history of the use of ruscus and blueberry extract around the eyes. Имаме още два интересни екстракта, те са комбинация от бодлив залист и боровинка. Може би сте ги срещали в околоочни терапии. Имате ли представа, срещали ли сте екстракт от бодлив залист и въобще историята на употребата в тази зона? You know it? No. Okay. It's no. The history is funny. What is the best cream that you could use around the eyes to reduce the dark cycle and the swelling? Sure, Vuzone, okay. Before Vuzone. Кой е най-добрият продукт, всъщност коя е най-добрата активна съставка или продукт, който може да сложите в околоочния контур, ако искате да намалите подпухването, тъмните кръгове? Какво бихте сложили преди да съществува VM, разбира се, защото за тях знаем, че са добри. Кофеин. Кофеин. Coffee? No. Витамин С? No. Hyaluronic acid? Not for the dark cycle. Not Не for за the тъмните swelling. кръгове, по-скоро за подпухването. Was an attention of Naomi Campbell. Do you remember Naomi Campbell? Помните ли Наоми Кемпбел? Yes. Naomi Campbell, before the, how I can say sfilata in English, the fashion model, Yes. before use around the eyes the same cream of the hemorrhoidal treatment. Really? Because the hemorrhoidal treatment are treated with two extracts, ruscus and blueberry extract, because increase the blood circulation, activate the blood circulation. The same problem that we have into the hemorrhoidal area is the same problem that we have around the eyes. So, they say in America, if work in the hemorrhoidal area, probably it works also around the eyes. Was true. Was true. And the
the active ingredients was the ruscus, and the ruscus is a plant, very powerful, and the blueberry. Всъщност, накратко историята, която разказа Басо, той ни сподели, че, нали, казахме Наоми Кембъл и въобще моделите от това време, когато имат тръбички под очите, имат кръгове, ползват ползват крем, който би се ползвал за хемороиди. Всъщност ползват същия крем, който ползват за хемороиди, за тази околоочна зона, защото всъщност в Америка казват, щом става за едно, вероятно става и за другото, и са били прави, защото ефектът е бил много добър. Смешна историята, наистина е забавна, но важен е ефектът в края и ефектът го има, и това е причината всъщност да включим бодлив залист и половинка. Всъщност това са двата продукта, които присъстват от такива кремове. This is why in Promoitalia we try to use the medical product, the pharmaceutical product, in a cosmetic product, because in this way we can give to the patient a cosmetic protocol, but with specific ingredients that really have an effect. If you see hyaluronic acid, all the cream has hyaluronic acid, but they don't know what kind of hyaluronic acid they are using. If you see all the cream that you can use as vitamin, okay, what shape of vitamin, what kind of vitamin, how the vitamin can pass the epidermal layer. 90% of the product that you use remain on the skin and are not absorbed to the skin. Evaporated the solvent, remain on the skin, you don't see nothing. Okay. My purpose as a chemist is to give you a product that are able to pass the epidermal layer, are able to arrive to the anesthetism. And this is very important. This is an example. The polymer are used to create the net, but at the same time are used to increase the permeability of the skin. In this way, my vegetable extract, my complex of vitamin, my hyaluronic acid are able to pass because I use a very little size of hyaluronic acid. I have an effect. Okay. If I'm too long, stop. No problem, I have my cool here, so Okay. no problem about that. Както всъщност това, което ние се опитаме да направим, дадохме пример как от фармацевтичната индустрия, някакви компоненти от фармацевтичната индустрия влизат в козметичната индустрия, за да създадат този ефект, който нашите клиенти очакват от нас. Т.е. почти веднага да видят ефекта върху своето лице след процедурата. И ако говорим за кремове, той споделя 90%, той казва в моята практика, 90% от продуктите, които всъщност ползваме, остават на повърхността. И има много въпроси за това по какъв начин, не само да имаме ефективната съставка, не само да имаме необходимата концентрация. Много рядко някой задава въпрос, всички ползват хиалуронова киселина, но много рядко от нашите клиенти има някой, който се задава въпрос каква хиалуронова киселина съдържа този продукт, който си купува, или какви витамини съдържат, под каква форма, по какъв начин проникват и проникват ли изобщо в нашата кожа. Той казва, не случайно съм избрал полуанов полимер в тази формула на първия продукт, защото полуановия полимер не само създава мрежата, която да, за мен е много ефективна, носи ми много добър ефект, сглажда бръчките веднага, но имам и един продукт, който ми дава възможност да направя кожата проникваема, т.е. да й даде възможност да поеме други активни съставки, които аз след това искам да вкарвам, витамини, хиалуронова киселина, екстракти и така нататък. The last two ingredients, lactoferrin and bioplacenta. The lactoferrin is a very important compound now. It's used also to defend the organism by the COVID. I don't know if you have this notice. But the really thing is that the lactoferrin is a molecule that are able to catch the iron
the iron. And when the lactoferrin catch the iron becomes transparent. And the iron is the most important factor that inside the skin produce the hemosiderin, the pigment that gives the dark cycle. So I catch the iron, I reduce the dark cycle because I reduce the biodisponibility of the iron. This is very important. The lactoferrin will be one of the most important ingredients also in the next cream that are used for the reduction of the edema and for the reduction of the bruising post-surgery. You have an example also here. Okay? Лактоферин, всъщност станаха и две съставки, лактоферин и биоплацента. Лактоферинът е една много интересна съставка, която доби популярност покрай COVID заболяването. Всъщност това е транспортен продукт, бихме могли да кажем, освен неговите основни свойства за хиалуроновата киселина. Хиалуроновата киселина по този начин може да бъде вкарана по-навътре в кожата, а това, което ни дава тя е намаляване на тъмните кръгове. Тоест, искаме ли да нямаме тъмни кръгове, ние трябва да намерим начин, по който хиалуроновата киселина да проникне в дълбочина. Biosynthetic substances that contain 5 different growth factors that are the same growth factor that we have in the placenta. For the one of you that are older like me, the placenta was one of the most important ingredients in the beautician. The problem is that create allergy reaction. For this reason now we speak about bioplacenta. A placenta that is made in laboratory that doesn't have side effect but at the same time produce an effect on the skin. И последният компонент – биоплацентата. Биоплацентата, както той се пошегува, с тези от вас, които са на моята възраст, малко по-зрели, това беше един от компонентите, които се ползваше изключително много в козметиката. Това, което обаче, да говоря за плацентата, това, което обаче плацентата има като дефект е, че тя има много странични ефекти, създава доста алергии. Всъщност плацентата съдържа 5 растежни фактора в конкретния случай. Биоплацентата, когато видите това наименование в различни презентации, е изчистен концентрат в лаборатория, изчистен от страничните ефекти, т.е. преработена плацента. You can understand why only this gel is so rich of product. Not common product, but specific product designed to have an effect around the periocular area. And what are these effects? The reducing of edema, the reducing of the dark cycle, the stretch of the skin that the patient feels immediately, and at the same time the reconstruction of the skin. Only in the first product that we apply in 3 drops, really 3 drops, one in the upper light, one in the downer lights, and one into the corner of the eyes. We spread the product and we have to wait the effect, nothing else. Виждате колко много всъщност съставки имаме още в първия продукт, който постига почти всички ефекти на терапията до тук, а именно да създаде тази мрежа, която изглажда бръчиците, намалява подпухването, намалява тъмните кръгове, създава една изгладена хубава повърхност за нашия клиент. Изключително лесен за нанасяне, буквално 3 капки го постига. Той показва местата, на които се нанасят 3 капки. Вие ще видите след мъничко и видеото. Към всяка процедура има всъщност видео, което ви предоставяме, така че не се притеснявайте. Хартиен и видеопротокол. Единствено, което трябва да направите е да разнесете тези 3 капки и да изчакате малко, за да може да постигнете ефекта. This is, for example, the structure of pullulan polymer. Into the solution, into the gel, we have the single units. When we apply the product on the skin, the single units are linked together and produce the net. This net stretches the skin.
Всъщност това е структурата на полуламовия полимер, за който говорихме в детайли. Когато попадне в кожата, той създава тази мрежа, която виждате, която разпъва буквално. Клиентът чувства едно опъване, чувства такъв елемент на стегнатост на кожата и той се дължи именно на този полимер. This is the shape of the lactoferrin, and the red one is the iron that is sketched by the structure. Very important because when the iron arrive here, are not able to go out. So I reduce the presence of the iron, I reduce the presence of the hemosiderin, I reduce the coloration of the blue area around the eyes. Всъщност това е начинът, по който изглежда лактоферинът. Не случайно показваме и на такава графика, защото червеното кръгче всъщност е желязото, което лактоферина захваща буквално и по този начин не му позволява да причинява тъмните кръгове, това отсветяване на тъмните кръгове, което е характерно за хората, които не си ги харесват. The blueberry extract, very important, the bioplacenta. The bioplacenta, as I said before, is a composition of 5 different growth factors that are very important for the reconstruction of the skin. In fact, the name are epidermal growth factor, insulin growth factor, fibroblast growth factor, basic fibroblast growth factor, vascular endothelial growth factor, are all the proteins that are very important for the reconstruction of the skin. Really, you cannot find this product in common cosmetic products. This is why you are lucky if you can use this product and you can give to the patient not only the result immediately after the application, but when this product go inside the skin, start the action, and you will see the action also 15 days after the treatment, 1 month after the treatment. This means bioreconstruction. Всъщност с плацентата постигаме тази реконструкция на кожата, подобряване на качеството на кожата, защото виждате имаме 4 растежни фактори, няма да ви ги изреждам, има доста информация за тях в интернет, но това, което всъщност те правят е реконструират и то не само в момента, не само моментния ефект, който вижда клиента, дават възможност на клиента да вижда този ефект и в следващите дни, седмици до месец. Look, this is an histological experiment. This is a cut of tissue. This is one part of the tissue, this is the other part, and we cut into the middle the tissue. Step by step. Това е хистологично изследване. Всъщност виждате тук, това е кожа, т.е. тъкан, имаме тъкан, която сме разрязали на две, т.е. за да можем да видим по какъв начин действат всъщност растежните фактори. When we use only one factor like EGF1 or AGF1, you see that into the middle, in the area that we cut, we have the production of tissue, like this material that you can see. Here is less, are different cells. But what's happened when we combine this and this? The reconstruction will be faster and more complete. И сега нека да видим следващите снимки. Всъщност на долните две показваме действието на растежния фактор, два различни растежни фактора върху разреза и начинът, по който тъканта се изгражда. Виждате какъв е ефектът от единия, какъв е ефектът от другия, но какво се случва, когато имаме двата заедно. Ефектът кумулативно е изключително силен. Why I show this? We don't cut the skin, really. But when we have a patient with the wrinkle, we have a tissue like this, with less quantity of tissue. So the patient needs the reconstruction of tissue, to stimulate the tissue. For this reason I have to use a combination of growth factor. Because in this way I apply the product work and reconstruct the skin. And I have less wrinkle
and more elastic skin. Защо ни трябва да реконструираме кожата и защо изобщо говорим за тези растежни фактори? Защото истината е, че когато клиентите ни гледат, да, ние не режем тяхната кожа в тази зона особено, но това, което имаме е кожа, която е с по-ниско качество, особено когато е по-зряла. И всъщност това, което се случва с нанасянето на тези растежни фактори е много близко до разреза, който показахме, а именно реконструиране, възстановяване на кожата. Когато кожата, качеството на кожата е възстановено, имаме по-гладка кожа с по-малко бръчки и естествено по-еластична. This is the effect. This is the eyes. Look. And this is the skin around the eyes. This is before and this is after 2 weeks. In 2 weeks we do 2 treatments. So, before and after. The green one means the depth of the wrinkle. This is the infrared camera, and this is the another typology of camera that I don't remember the name. But you could see that the skin is more soft, is more reconstructed. This is the effect after 2 weeks. Всъщност тук имаме ефект преди и след 2 седмици. 2 седмици, веднъж седмично е терапията направена, т.е. означава 2 терапии. Виждате каква е промяната. Една и съща е мострата, снимана е просто с 2 различни камери, но качеството на кожата е значително по-добро, както и тя е значително по-изгладена. This is another one, also the effect of the bioplacenta in different steps. How are able the growth factors to reconstruct the tissue after 19 hours, not immediately. After 19 hours, the effect will be very strong. Tissue cut, and then step by step the reconstruction. This is with bioplacenta, this is without nothing. The tissue is reconstructed but less. The body reconstructs the tissue but slowly. With the application of the bioplacenta, the effect will be faster. Тук всъщност имаме резултати от биоплацентата като активна съставка. Виждате контролата и в най-лявата част на графиката имаме разрез, но нямаме никакво действие на нищо външно, т.е. тялото пак се възстановява. Това е естествен механизъм на нашето тяло, но значително по-бавно и със значително по-малко резултати. Sorry, I have to go faster because I speak too much. But it's very important to me to show you the effect, because if you understand the effect, when you apply the product, you are sure that you have the result with the patient. So you are not scared to ask money, because this is the important things. Ще се опитам малко по-бързо да вървим, казва Басо, обаче всъщност за мен е важно да разберете действието на тези съставки, да можете да го предадете на вашите клиенти, защото истината е, че когато доставяме резултат, нямаме притеснение да искаме и по-висока цена за резултата, който доставяме. И затова е толкова важно да знаете всъщност какво се случва и по какъв начин го постигаме. The second product that we have to apply is the EIS serum. Is a serum that contain also here a complex, seam lift complex that stretch the skin again for more lifting effect. Retinol, a particular shape of retinol that are able to be absorbed faster. And we have polynucleotides that is the powerful molecule that are now on the market for the treatment of the periocular area. Следващия продукт е серум за околоочната зона. В него нанасяме след мрежестия гел, отново в няколко капки. Имаме много силна формула, имаме комплекс Seam Lift. Тук имаме по-скоро лифтинг ефект, т.е. допълваме изглаждането на околоочната зона, постигната с мрежестия гел. Имаме чист ретинол, но в такава формулировка, че да може да проникне в кожата и да постигне ефектите, а не дефектите на ретинола, както и полинуклеотиди. Yes. Finally, then I show you the procedure. The last gel, the lashish gel, that is the gel that we apply on the border of the eyes to increase the length of the lights
to increase also the structure of the lashes. И последният продукт, гел за мигли, всъщност това е продукт, който се нанася в основата на миглите и действието му е да удължи миглите, да ги направи по-плътни. It contains keratin, lysophosphatidic complex, and vitamin complex 2. Here very important is the lysophosphatidic acid. That is a substance that increases the depth of the thickness of the lashes and also the speed regrow of the lashes. Тук имаме няколко съставки: кератин, лизофосфатиден комплекс в формулировка киселина и витаминен комплекс. Той обърна внимание на лизофосфатидния комплекс, защото всъщност това е продукт от трите, който освен че възстановява плътността на миглите, т.е. на самия кос на миглите, стимулира и по-бързи им растеж, което пък води до по-красиви мигли. I want to show you the effect of the phosphatidic acid. This is a particular camera that we use to make the picture of the lashes. That is not easy. Day 0, after 14 days, after 28 days, and after 42 days. Look the difference of the thickness of the lashes before and after the treatment. Това е специална камера, с която се снимат мигли и тяхната дебелина и дължина. Може да видите всъщност ден 14, 28, 42, когато ползваме този комплекс, тази киселина, по какъв начин се удължават и всъщност колко по-плътни стават, колко повече миглички изникват. We call this effect a prostaglandin-like effect because there is a specific drugs. How is the name here? You know, Lantis probably. That is a drug that is used to increase the lashes, the lens lashes. But it's a problem because also gives some side effect on the eyes. So this gives the effect without the side effect. Also here we are speaking about a pharmaceutical product. How long you have to use this product so you can have these results? This for four times, one each 14 days. Then you give to the patient also the product home use that the patient can apply every day before to go to sleep at home. Всъщност този ефект е 4 процедури. Веднъж седмично препоръчителната честота на процедурите и този ефект е постигнат с тях. Може да допълните естествено с домашна грижа. Има такъв гел, който ние ще представим също на българския пазар, той е за домашна грижа и с който могат да допълнят ефекта и в домашни условия. Протокол. We suggest 4-6 sessions. Why? Because it depends to the typology of the skin that you are going to treat. More aged skin, more number of sessions. More younger skin, less number of sessions. Okay? Препоръчваме 4-6 приложения, т.е. 4-6 терапии. Защо 4-6? Защото имаме дами с по-млада кожа, където по-малко приложения са напълно достатъчни за много добър ефект. Имаме по-зряла кожа понякога, когато трябва да имаме малко повече приложения, за да имаме добрия ефект, който искаме. And this is the product that you can give to the patient to continue the action at home that the patient will apply for 1 vial. It's used for 3-4 months because the quantity that you have applied is very, very little. Това е продукта, който ще имаме много скоро също на българския пазар, който е за домашна потреба. To understand, the box contains 2 gels, 2 Istantanect gels, this one and this one, 2 vials with the lashes gel, and 2 vials with ice serum. Всъщност кутията съдържа по 2 от трите компоненти, които разгледахме, трите продукта. Това е цялата кутия. And normally with one box, only with one box, you can perform 30 treatments. So the product is very
cheaper. С тази кутия всъщност в нея има 30 процедури. Мисля, че така е формулирано и в ценовите листи, които имате при вас. In any case, the procedure is very easy. First of all, you have to clean very well the periocular area. Then, with a syringe without needle, you aspire 3 drops, really 3 drops of gel, and you apply 1 drops in upper light, 1 drops downer, and 1 drops into the lateral part. And with the gloves, you make a little massage only to spread the product. Wait 15 minutes, no, 10 minutes more. Okay. Всъщност много лесна процедура. Нанасяме 3 капчици, както казахме, една горе, една отстрани, една отдолу и разнасяме това количество върху околоочната зона. Те ползват спринцовки, работи с ръкавици и така нататък. Here there is a mistake. I don't make this video because the product is too much. Тук имаме твърде много продукт, всъщност имаме... Here, 1, 1 and 1. Only 3 drops. 3 капки са ви достатъчни. Тук заради видеото малко се раздават, но реално са ви достатъчно пълно 3 капки. Then you spread with the finger, like this. You can go also on the lashes without any problem. Можете също така да стигнете до веждите, няма никакъв проблем. Be careful, the massage very light. You Масажът, have only to spread the product, nothing else. масажът трябва да е много лек, няма никакъв лифтинг, никакви специални движения. Трябва единствено да разнесете добре продукта върху околоочната зона. Имайте предвид, че тези видеопротоколи получавате с всеки закупен продукт, така че е нещо, което ще имате като подсказка. Wait 15 minutes to complete the product become completely dry, and when the product is dry you apply 1 drops and another 1 drops here, and you make a little massage again. Изчаквате 15 минути след като сте нанесли мрежестия гел, след което нанасяте отново 3 капки на същите точки от серума и правите много лек масаж, за да може да ги втриете. The treatment is finished. You don't have to do nothing. И буквално сте приключили процедурата, наистина нямате почти никаква работа с нея. You can apply the product, the last product, that is the lashes gel, also in a little cotton fioc, for example, and you spread on the border of the lashes. Можете също така да сложите от гел, не е задължително да го имате в кутията, така че защо да не го предоставите на своя клиент. Върху такава клечка за уши, казва той, че е най-удобно. Слагате върху клечицата, защото тук ползват всъщност оригиналното нанасене на самата кутийка, която има вътре. Можете също така върху клечка за уши, нанасяте в основата на биглите, виждате, че слагат малко и върху веждите и по този начин помагаме и растежа на биглите. Okay. This, for example, is a male. After 4 sessions, 1 each 7 days. Ето, имаме и резултати, ще покажем няколко резултата. Тук, например, имаме мъж, малко да разчупим представите за кой може да влезе в нашата кабина. Имаме 4 процедури, една на всеки 7 дни. Remember when I show you the picture of the infrared camera of the depth of the wrinkle? This is a wrinkle, this is a wrinkle, disappear completely. Помните ли снимките, които ви показвах от инфраред камерата, как изчезват бръчките? Тук в момента това е видимо. Имаме бръчниците в лявата част на екрана и след 4 процедури наистина имаме все едно различен човек. Here there is the swelling yet. But why? This is not liquid. It's not hydric retention. This is fat.
and we don't have nothing that work on the fat. We work on the blood circulation. Okay? Тук виждате, имаме трубичка при конкретния клиент, но в този случай всъщност това не е задържане на течности, където става въпрос за мазнина. Ние в тази терапия нямаме нищо и като цяло нямаме нищо, с което да влияем мазнините в тази зона. Поради тази причина тук имаме оставане на трубичката, но толкова доколкото тя зависи от задържане на вода, ще бъде премахната. This is a patient that we made in Canada during the workshop. Immediately after, before, look here, look the area here, look the area here. What do you think? Това е пациент, който направихме по време на един workshop като днешния в Канада. Веднага след процедурата всъщност имаме тези резултати. Погледнете тъмните кръгове и съответно качеството на кожата, бръчиците на кожата. Какво мислите за този резултат след процедура? Again, look here, before and immediately after. This is the clear effect of the pullular polymer that I was saying before, stretch the skin. And here you could see what means stretch the skin, really. Ето тук имаме ефекта всъщност този полуланов полимер в действие. Това е пак преди и веднага след процедура. Това стягане и изглаждане на бръчките всъщност е много видимо при този клиент. And this is another patient before and after. Ето още един пациент. 4 процедури са направени тук, една на всеки 7 дни. Виждате отново резултатът е страхотен. What do you think? Do you have question? Имате ли въпроси за тази Something that is процедура? not clear? What about the sensibility of the product? There is a client with the sensible eyes. The only sensation that the patient feel is a little tingling immediately after the application. It's not burning, it's not bruising, it's not particular effect, only tingling. And then there is the sensation of someone that stretched the skin. That is very strong. Some patients immediately after are not able to close the eyes because the effect is very strong. But after 1 hour become normal. What about this contact? No, absolutely, because the product is Обсъждаме въпроса всъщност с чувствителността на кожата ще... Basso, the question regards also, the lens that you may have. Yes. the product. Yes, the products. All the products that we have are ophthalmology tested, so they don't give. This is very important. Yes, absolutely. I would say all the products are ophthalmology tested, so all the contact with the eyes doesn't have problem on the eyes. For this reason, we tested the product before to Значи, говорихме преди малко съвсем резюме ще направя за чувствителността на очите. Клиенти са чувствителни очи, клиенти с лещи, вече са ми пред очите. Няма проблем, офталмологично тествани са всички продукти, които имаме в тази кутия. Дори клиенти с по-чувствителни очи се чувстват добре. Иначе чувството за клиента, той каза, може да клиент да чувства леко пощипване, което е заради витаминния комплекс и аминокиселини. Може да усеща след процедурата това опълване, така буквално все едно някой ти опълва кожата, ти я изглажда, това е заради мрежестия гел. Няколко пациенти, той казва, буквално имам чувство, че не могат да се затворят очите, но много бързо преминава това усещане и остава само ефекта от него, който е хубав. And one more question. If the product is in the eyes when you work, Don't worry, no problem. Yes. Only in a very, very sensitive case, the patient could have a little increasing of the... because it's near the eyes. Yes. No, I totally agree. But for this reason, before to
use the product, we choose the product that are ophthalmology tested. Because we have to sure that we don't have any effect. This is the difference. You before said me peeling. What I said before. Oh, it's very dangerous. It's very dangerous. You have to try. Преведа накратко всъщност сентенцията на диалога. Говорим за това, ако част от продукта попадне в окото, какъв е ефектът. Стоматологично, че тестване, отново повтаряме, няма да, може би единствено при много чувствителни очи има някакво усещане такова неприятно за самия клиент, тогава се измива, няма никакъв проблем. Иначе нямате нужда от някакви специални действия. Ophthalmology tested means that each product that are inside are tested on the eyes and it doesn't give a problem for the eyes. This is very important for us. Да, това означава, имахме още един въпрос, или имаме ли въпрос все още по процедурата? And the eye control, what kind of eye control you would recommend after this treatment? Eye contour, nothing. You just treat the product. Very important that the patient doesn't have to wash the skin for minimum 4 hours after the treatment. Yes. Because it's very important that the product penetrates inside the skin. So you do the treatment at 10 o'clock until 2 o'clock. The patient doesn't have to wash the face. Единственото, което вас ни обръща внимание, че клиентът не трябва да се мие очите следващите 4 часа след процедурата. Иначе околоочен крем не нанасяме след тази процедура. Естествено, може да препоръчвате ги за домашна употреба на скинител, няма никакъв проблем. В зависимост от проблемите на клиента имаме доста богато портфолио, така че може да препоръчваме. В зависимост от конкретния случай и за тъмни кръгове, нали вече се поддържат на съответните. Те не познават портфолиото на скинител. Може, разбира се, да, стига 4 часа да остане продукта този, който сме нанесли в околоочен. Other question. Други въпроси имате ли? You're expert. Да. On For the lashes, okay. If the lashes is not yours, it's very special. Okay, yes, yeah. Good question. Good question. The problem is that if the patient have the artificial lashes, you can apply the product on the border, but you reduce the effect because the lashes, the artificial lashes, block the lens, the reconstruction of the natural lashes. So this is why, for example, when you apply the artificial lens, when you remove the situation, it's also worse than the beginning. So you could apply, but the result will be less. Значи отговор е, може да нанасяте, това не пречи на изкуствените мигли на вашите клиенти, но блокирате един от, всъщност изкуствените мигли блокират един от ефектите на този гел, а именно растежа, който да, ще го има, но няма да го има в такава степен, ако бяха 100% истински. And this is the perfect treatment that you could apply when you remove the artificial lashes. And you find, and you start with the reconstruction. Това естествено много добра процедура, когато трябва да възстановите миглите на своя клиент, когато са в период между едни и втори, т.е. така наречената поддръжка, грижа и така нататък. Има въпроси още? Колко време след тези 4? How we can keep the effect after these 4 or 6 sessions? The reconstruction, the reconstruction effect. I make a question.
make a question to explain better. What's happened when you cut your skin? Аз ще се опитам по-лесничко да го обясня, ще ви задам въпрос с въпрос. Какво се случва, когато се порежете кожата си? Start the reconstruction process. That normally needs for minimum 3 weeks. You cut your skin, you will see the intact skin after 3 weeks from the cutting, from the injury. След около 3 седмици ще видите най-вероятно една добра кожа, т.е. кожа, която е възстановена. До тогава тя ще се възстановява в тези 3 седмици. Here the ingredients work in the same way. You apply the product and you make the second session after 2 weeks. But the real effect, the final effect of the first application finished 3 weeks after. The first application finished 3 weeks after. But you, after 2 weeks, make the second treatment that have other 3 weeks to work better. What means this? That the effect, the reconstructive effect, have a long duration, more or less 4-6 months. Then, today, we are more aged than yesterday. Means that the aged process starts again. But this is lucky for us because in this way we can promote other products. Всъщност отговорът е следния, на мен също беше интересно да го науча. Той казва, когато порежете кожата си 3 седмици. Тоест, когато направим първата процедура, всъщност след 3 седмици се вижда пълния ефект, до тогава, нали, той се разгръща, така да се каже. Ние правим, in 1 week or in 2 weeks you make one? 2 weeks. In 2 weeks, I prefer okay. 2 weeks. If you have a very aged skin, you can reduce also and you can make each 1 week. Да. Тук ще се коригирам, защото презентацията беше по друг начин. На 2 седмици правите процедурата. Естествено, ако имате клиент с много завяла кожа, тогава може да си позволите, няма проблем да е всяка седмица, но на 2 седмици е достатъчно добре. Когато правим първата процедура след 3 седмици, нейният ефект се разгръща напълно. След това правим втората, с което надграждаме, правим третата и четвъртата, което този кумулативен ефект от 4 процедури, 4 до 6 зависимост от проблемите на кожата, от зрелостта на кожата и така нататък, колко са дълбоки, всъщност между 4 и 6 месеца ефекта е много добър, т.е. има много добро действие, клиента е много доволен от него и така нататък. След това предлагаме следваща грижа, защото имаме нужда отново да възстановим. The last question. Can we combine this treatment with another treatment for the full face? So when we make a full treatment? Absolutely yes. If you use PQH, great. If you use a machine, perfect. If you use VCarbon, great. If you use Vmetal, the same moment you can use together without any typology of problem. Absolutely. Да, със сигурност може да ползвате тази процедура и при процедури за лице, т.е. докато правите, да кажем, някаква апаратна процедура на лицето или докато правите някакъв вид пилинг, например, или да кажем VCarbon дори може да направите и процедурата за околоочен контур. Супер, това е много добра употреба на времето. Okay. Other question? VCarbon. Което остане по кожата ще влезе навътре в нея и разбира се не искаме върху нея да има някакви остатъци от кремове, замърсявания и всякакви такива неща. Ние ще започнем сега с презентацията, чисто информативно. Някъде около 15-та минута на презентацията ще сменим презентацията и ще насочим внимание към тази процедура, т.е. същинската процедура, за да може да я виждате на екрана и да не ви се налага да идвате до тук. VCarbon is the classic typology of product that I suggest when we want to optimize the quality of the skin. When you have the micro wrinkle, when you have the large porosity of the skin, when you have aged skin. So
In each case, you could use VCarbon. You could use VCarbon also for the back. You could use also for the shoulder, in special way when you have the acne, when you have impurity. Very important, not only for the face. You could use also for the breast. You could use also for the belly area. We have case of plastic surgeons that use the VCarbon after the liposuction to increase the quality of the skin, because VCarbon is a miracle. За интродукция на тази процедура ще кажа, че това е една магическа процедура, защото я ползваме във всички ситуации, в които искаме да повишим качеството на кожата. Можем да я потребяваме където си пожелаете, не само върху лицето, когато имаме, да кажем, нужда от анти-ейдж терапия, имаме акне, имаме по-проблемна кожа, искаме съответно да намалим порите и така нататък. Това е процедура, която може да ползваме върху ръцете, петна на ръцете, например, може да ползваме върху гърба, върху раменете. Имаме клиент, който ползва тази процедура след липосункция и то в стомашната област, като допълнителна процедура, пилинг процедура, с която подобрява качеството и вида след такива инвазивни процедури. Тоест наистина имате едно магическо оръжие във вашите ръце за действие. Remember that I send you also the correct protocol for the body. That is very important, with the correct timing. Okay? Имате също така и протоколи с точното време за употреба. Тук е много важно да следим времето, в което продуктът остава в кожата, защото от него ще зависи ефекта на процедурата. First of all, this is a peeling system. It's a mask that is a film that contains acid. So you have to evaluate the typology of the skin. Very important. And also remember always to ask if the patient is allergic to something. Първата стъпка е естествено да преценим нашия клиент. Каква е неговата кожа, какъв тип проблеми има, каква е типологията на неговата кожа. И много важно също така, питайте клиента дали има алергични реакции, защото това е важно за вас. Всъщност ние нанасяме един филм, който съдържа едно богатство от киселини, т.е. трябва да имаме чиста и ненаранена кожа. For example, if you have a patient that is allergic to the almond, you cannot perform this product because the almond contains mandelic acid. We use mandelic acid in this product. So if there is the allergy, you cannot perform. Be careful. You are using really products that work. And we have avoid all the problems. Тук искам да обърна внимание, когато говорим за алергии, на какви алергии да обръщате внимание. Ако клиентът има алергия към бадеми, това е един от продуктите, които не може да ползват върху него, защото имаме бадемова киселина и тя може да предизвика алергия върху такъв тип клиенти. Тоест, наистина ние работим с една доста силна процедура, една процедура, която е инвазивна до голяма степен и трябва да бъдем много внимателни в избора на подходящ продукт за своя клиент. What are the other ingredients that we have inside? Mandelic acid, lactic acid, ferulic acid, glycolic acid, but in a low concentration. Low concentration, that means that I cannot have a problem. But be careful, because also here, if you left the product more than 10 minutes, you could have a strong effect. So, the first thing that you have to evaluate is the typology of the skin. If you have a thin skin, like in this case, this is a patient with very thin skin, I left the product only maximum 10 minutes. If I have a male or a patient with a thick skin, with a rugosity, with wrinkle, with acne scar, I can leave the product also after 15 minutes. Okay? So be careful. This is your job to understand the quality of, to see the quality of the skin.
Thin skin, less than 10 minutes. More thin skin, until 15 minutes. Тук имаме отново комплекс от киселини, както казахме, вадемова, млечна, феролинова, гликолова киселина, наистина така едно голямо богатство от киселини, които се нанасят заедно с този филм и той подпомага всъщност проникването и буквално вкарването в кожата. Това, което отново обаче казва Басо, трябва да бъдем изключително внимание на типологията на кожата на нашия клиент, т.е. когато имаме една тънка кожа, както и в конкретния случай, да казва, в конкретния случай ние не можем да оставим този пилинг повече от 10 минути, защото ще имаме много дълбоко подействие, което няма да бъде това, което ще искаме в нея. Има клиенти, които, примерно, ако дойде в кабината ни мъж, ако случайно клиентът е с по-плътна кожа, по-рядко си прави пилинги, има повече бръчки или да кажем има несъвършенство от акне, всички си представят, нали, типологията на клиента, там можем да оставим и до 15 минути, но трябва да прецените в този първи момент какъв клиент е влязъл във вашата кабина и колко може да оставите клиента с този продукт. So, remember again that you have here the activated charcoal. That is completely different to the classic charcoal. This is why the product is so expensive. If you compare a product, a mask that you can buy in the supermarket with the charcoal, are not the same. Activated carbon means that it is a pharmaceutical product that are able to absorb the heavy metal, the free radical, the impurity of the skin, like a magneto. It's the same product that is used when the patient eat poison, because are able to absorb the poison. Are not the classic charcoal that you can prepare at home, the vegetable charcoal that we use for the barbecue, are completely different. Careful, on the market it's possible to find the mask of L'Oreal or the Sephora, I don't know the name here. They have not the activated carbon. Are very important different. Okay. Трябва да обърнем внимание естествено на основната съставка, а именно активния въглен. И пак обръщаме внимание, че това е активен въглен. Това не са маските в търговските вериги, които имат въглен, имат цвят, но реално нямат активирано вещество, което да направи този ефект. Тук имаме буквално това вещество, което идва от фармацевтичната индустрия, а именно това, което поглъщаме, когато се отровим. Всъщност активният въглен е много силен, пречистваща съставка, която буквално абсорбира замърсяване, всякакъв тип токсикиране на кожата и съдейства за нейното пречистване. This is the magnified picture of activated carbon. It's like a sponge. For this reason it's able to absorb the impurity, it's able to sebo-regulate the skin, it's able to absorb the iron, the smog, and all the product that can give the aging of the skin. Така изглежда всъщност активния въглен в увеличено състояние. Той е буквално като една гъба, която попива всякакво замърсяване, тежки метали и така нататък. These are the typology of the acid that we have inside the mask: mandelic, lactic, ferulic acid, and glycolic acid. Low concentration to have a slightly effect, but be careful because when we apply the film, we increase the permeability of the skin, so we increase their effect. Okay, the anti-aging effect is something that the patients see really, and also here you start today, and the effect continues also after 2 weeks. Because the product are able to work inside the skin. Тук също трябва да обърнем вниманието в десет от киселини, които имаме: бадемова, млечна, феролинова киселина, гликолова киселина. Киселините не са в много висока концентрация, но това да не ви подлъгва. Първо, те са комплекс, второ, върху тях нанасяме филм, който ги
вкарва навътре в кожата. Всъщност анти-ейдж ефекта им е изключително видим върху кожата след тази процедура. Така че трябва да бъдете много внимателни, когато работите с тях. Occlusive film means that is the same effect that you have when you apply the pellicola on the face. In this way the penetration becomes faster and become more deeper. It's a mechanical way to increase the permeability of the skin. Тук имаме оклузивен филм, всъщност тези киселини са, как да кажа, смесени с един оклузивен филм, което би било равносилно като да сложите киселини и отгоре да сложите фолио, което да усили техния ефект върху кожата. Всъщност ние имаме един такъв филм, който директно ги вкарва. Това, което всъщност Басо казва в предишната част от неговото изказване, е, че ние действаме следващите 2 седмици с тази процедура, правейки я веднъж днес. The operator that I forgot the name, sorry. Michaela, great. Prepare just the patient, clean very well the skin, dry perfectly the skin, very important, because you have to apply the film only on the perfect dry skin, and then wear the gloves and apply the product on the face. Okay? Сега ще започнем същинската процедура. Това, което ще видите е всъщност, че Михаела почисти много добре лицето на нашия клиент. Не трябва да остават никакви съставки като кремове, замърсяване, грим и така нататък, защото ще ги вкараме навътре, както казахме преди малко. Трябва много добре също така да подсушите кожата, защото в противен случай може да изгорите, т.е. може да изгорите клиента, ако кожата и съответно вашите ръкавици не са сухи, т.е. има наличие на вода. След което нанасяме самия филм, работим с ръкавици. With the camera to go near the patient. Okay, perfect. Very important, be careful when you, if it's possible also to show the product. Remember when you open the box with the spatula to mix the product before, because in this way you avoid that you have sedimentation of the product. Okay? Когато отворите за първи път кутията и следващата всъщност, когато правите тази процедура, взимате количество от продукта от филма и добре обърквате, т.е. добре смесвате съставките, защото може активният въглен да е останал, нали, по-горе в сравнение с киселините или, нали, да има такава сегментация. Then we apply the product. Another thing that I suggest, use the same brush for the makeup with the little brush, because in this way you lost less product. Нанасяте продукта с четка, той казва с грим четка, защото по този начин по-малко продукт губите, т.е. с четка, която не е с твърде много косъмчета. I suggest always to start from the T-zone. T-zone means forehead, nose and mouth, because normally are the more depth skin, part with the depth skin. Препоръчвам да започвате от Т-зоната, защото обикновено епидермисът е по-плътен там. Там обикновено имаме и проблеми с омазняването. Тоест Т-зоната е частта, с която започваме и след това нанасяме по цялото лице, защото там обикновено кожата е по-чувствителна. In this case, the quality of the skin of our patient are not problematic. She has a very good quality of the skin without wrinkle. But if I have a patient with a lot of wrinkle, then I show you the patient that I treat in Academy, Promoitalia Academy, that are completely different.
I use a little bit more product and I leave for more time. In this case, how I said before, 10 minutes are enough, because in this way we don't have any exfoliation, we don't have any problem, and the patient will have a strong effect. 10 минути оставяме при този клиент, защото тя има хубава кожа, няма поръчки, т.е. аз ще ви покажа резултати от пациент, на който правих процедура преди в базата на Promoitalia. И там имахме много сбръчкана кожа, много кожа, която има нужда от грижа. Там оставихме 15 минути, защото просто имаше нужда, имаше и възможност. В конкретния случай не може да си го позволим, кожата е много тънка. What does the patient feel now? We are using a peeling mask, but if you ask to the patient what is the sensation, I think that it's not the sensation of a peeling, but is a fresh sensation. You can ask. Какво чувстваш в момента, Люси? Съвсем леко така гаделичка, не бих казала. Няма никаква, това, нали, при другите пилинги, което е неприятно чувство. Yes. You know why? Because inside the product, inside the mask, we have the glyceric acid, the licorice extract. The licorice extract has an effect, it's like cortisol, reduced pain. So, you are working as a peeling, but the sensation is not the sensation of a peeling. This is the tricky. In this way, the compliance for the patient is this one. Better. Всъщност имаме този ефект, наистина това е ефекта, който той очакваше като усещане в клиента. Получаваме го, защото имаме екстракт от женско биле. Този екстракт всъщност той е като кортизол, той намалява чувствителността на кожата и усещането за клиента е пощипване. В никакъв случай не е парене, не е болка, не е стандартната процедура, пилинг процедура, която бихме направили и бихме имали такъв ефект. Okay, we leave, how I said before, after 10 minutes. In this case, okay. No, because with this timing, the acid are not able to destroy the epidermal layer. Go deeper, stimulate the skin, but doesn't give the exfoliation. Само ще преведа до това, което имахме преди това като въпрос. Всъщност въпросът беше свързан с това дали ще имаме излющване след процедурата. На тези минути 10 няма да имаме излющване, защото не слизаме до дълбоки епидермални слоеве. Да, стимулираме ги, но няма да имаме този ефект на лющане в следващите дни. Can we treat also the neck? Absolutely yes. Absolutely yes. Can we treat also the breast? Can we treat also the hands? Can we treat the shoulder? Can we treat the back? Can we treat the belly area? And should we take off before the face if we do it simultaneously? No. We wait. If I want to have a strong effect, this is the case of a patient with good quality of the skin, thin skin, 10 minutes is enough. If I apply the product also on the neck, 10 minutes together are enough. But if I have a patient, here more or less with a good quality of skin, but a male, for example, with acne scar, that come in your ambulatory and ask you something to do, you can treat the patient for 15 minutes. You are doing a peeling, the patient doesn't feel the burning for the licorice extract, but you are working deeper. This means that after 3 days, you have the exfoliation. Be careful. For this reason I said before you have to analyze the skin. What is the result that you want to do? Deeper, but the patient will have the exfoliation.
softer one, as in this case, you have only the increasing of the quality of the skin without the exfoliation. Depends to the quality of the skin. Отново се връщаме на качеството на кожата. Казахме в началото, да, може да третираме всички зони по тялото. Този пилинг няма ограничения. Можем да третираме гръб, ръце, каквото пожелаем друго, освен лице, шия и така нататък. Това, на което всъщност Басо ми обръща внимание, тук имаме клиент с хубава кожа, хубаво качество на кожата и за нея е достатъчно да направим един пилинг за 10 минути, 10 минутен престой, след това да отстраним. Има клиенти, които примерно мъже, хора с да кажем акне, с по-дълбоки белези дори върху кожата и така нататък, при които оставяме пилинга за 15 минути. Когато оставяме пилинга за 15 минути, обаче след 3 дена ще имаме лющене на кожата. Тоест, това е ефект, който трябва вие да очаквате и за който да предупредите клиента си. При 10 минути нямаме излющване на кожата в следващите дни. Just to refresh the skin before the party, you can have it. If you need or you have a patient, a teenager with acne, very active acne, amazing. So for every client you can make it, but you need to choose the right protocol. That's it. If you don't believe, go on Instagram and you can search VCarbon hashtag. You see worldwide the doctor that use VCarbon with the different patient, with the different effect. It's not our result. It's the result of the doctor that put on Instagram the amazing result with VCarbon. Да, значи това, което всъщност Олеся също добави, е, че тази процедура, въпреки че пилинг с анти-ейдж ефект, може да бъде за всеки. Тоест и за тинейджера, който има активно силно акне и съответно там имаме нужда от лющене, за да можем да възстановим кожата и да направим кожата с по-добро качество. И за дамата, която има нужда да отиде на парти, ама иска сега да направите пилинг и да не е червено на това парти, както и за тези, които искат просто анти-ейдж процедура с елемент на освежаване. Наистина от 20 до 120 са клиентите като години на тази процедура и ако искате да видите наистина различни споделяния на ефекта от процедурата, може да отидете в Instagram, да напишете VCarbon, както се изписва самата процедура и там всъщност хората, които работят, докторите, които работят с тази процедура, споделят изключителни резултати след нея. If you want to follow also me, it's okay to see also the detail. My name is Dear Basso DP, so if you want. Тиренце Басо DP е неговия Instagram профил. Can we use it all around the year? Absolutely, yes. Да, това е целогодишна процедура, която може да предлагате на вашите клиенти не само в зимния сезон. I want to ask the patient again, are you doing peeling or not? No, it's not peeling, it's a pleasure. This is what we want. As I said before, this is what we want. This is the purpose of Vmetal. Second step, the neutralization. Here we use a product that immediately replaces the correct pH. It's a buffered solution that destroys the films. In this way you can remove the film easily. But at the same time you have the gabellina extract, the most important product that now I have to explain. There is a question, answer. Мога да питам и как се комбинира с лазер, нали казах, че може Да, сега ще попитам. Всъщност да обърна внимание на втората стъпка. Те са само две в тази процедура. След като сме изчакали времето, което сме предвидели за нашия клиент, нанасиме спрея. Спрея е буфер, т.е. спира действието на киселините, спира действието на филма, възвръща pH-то към нормалното 5,5 и спира действието на първата стъпка. Тук имаме множество активни съставки, за които ще кажа малко повече.
Why you want to use a laser? To increase the power of the product you don't need. Normally, the doctor use the laser because have to use the laser. Because they buy the laser, but the treatment with the laser is so painful. So they have to find a way to use the laser to increase the price of the product. This is the Hollywood pill. For the same reason. Yeah, but you could have the same effect without pain. This is the most important thing. I don't like to use the laser in combination of this, because this is not only carbon. This is carbon with active ingredients. When I use the product in combination with the laser, I destroy the active ingredients that are inside, because the laser destroys the carbon and also the other substances. I could have a better result without the laser. This was my purpose when I thought the ingredients of this product, for this reason. But in any case, if you want to use the laser, you have to apply the product and you have to wait until it completely dry. When the product is completely dry, you could use the Kuzwicz laser. Okay? Because in this way, you don't have thermal effect. But if the product is already wet, you increase the temperature of the skin and the patient could feel pain. So, if you want to use in combination, put a little layer of product, wait 30 minutes, and after you could use the laser. Okay? Значи по отношение на лазерите, това е интересна информация. Аз казвам, аз не бих използвала лазер при тази процедура и във вашите условия. С лазер всъщност ще засилите многократно ефекта на тази процедура. Лазерите също малко болят, тази процедура е сравнително безболезнена. Според него докторите ползват много често тази лазери при тази процедура, поради факта, че имат лазер, който трябва да ползват и трябва да увеличат съответно цената на процедурата. Тя има страхотен ефект и без лазера, но ако искате да използвате такъв, трябва да нанесете много тънък слой от първия филм, от първия продукт всъщност, филма, да го изчакате да изсъхне и тогава да използвате лазера, за да няма това изгарящо усещане, болката, която иначе лазера би причинил. В интерес на истината, ние имаме запитвания, да, и от други клиенти, които имат лазер. Той е така наречен Kuzwicz. Да, лазер. И нали, така се получава така наречения холивудски пилинг. Може да се ползва, това е формулирано така, че да се ползва с лазер, но не е необходимо изобщо даже. What we can do now? We remove completely the film, dry perfectly the skin, and we apply again the serum, the VCarbon spray. Because in this case, now we have the skin that is completely open, more permeable. We use this permeability for the absorption of the gabellina. Gabellina is the real amazing product that we have here, that give the lifting effect, but the lifting is very strong. Okay? And also here we apply the product, and for minimum 4 hours we cannot wash the skin. След като направим процедурата, след като сме стигнали до тук, почистваме много внимателно филма, който сме буферирали с спрея, след което нанасяме отново от спрея. Той съдържа габелина, това е един комплекс много интересен, не е растение, както звучи, готино като растение, но не е растение, от аминокиселини, който има силен лифтинг ефект. И този силен лифтинг ефект клиента ще го усети, той ще види и ще го види и ще го усети чисто като повдигане на кожата. I prefer normally this last passage to push the product inside a little bowl and to spread with the brush, because in this way the product penetrates very well.
Имаме в момента почистена наистина кожа, по която може да проникне всичко то много добре, така че използваме този момент за спрея, който е анти-ейдж спрей. Също така, освен че е буферен, той споделя, когато той прави процедура, той прави процедури, не само говори, просто му отнехме тази възможност днес, за да може да се концентрира върху една от дейностите. Нанасяме, той казва, аз предпочитам в купичка да си слагам продукта и да нанасям с четка, защото за мен така ми е по-удобно и нанасям достатъчно количество от продукта върху кожата. Поне 4 часа отново на клиента не трябва да се мие след тази процедура. I was said before, I stopped the operator that is very, very complimentary because they are fantastic. But when you apply the second time the gabellina, the spray, don't make a strong massage. You have only to spread the product. The product go inside alone. So don't need to work a lot. How I said before, into beginning, our product are fast user. So you don't have to work a lot. Only to apply the product is enough. And the patient go away in this way. In 10 minutes, 15 minutes, the lifting effect will start. You want to earn more money? Great. You can do in the same session now the oxygen therapy if you have the machine of oxygen in your ambulatory. You could use, for example, radiofrequency. Again, you remove the film, you wash perfectly, you apply a little quantity of gel, you make the radiofrequency, and at the end you apply the spray again. If you want to earn more money, are two machines that normally all the operator have. Okay. Ако искате да увеличите цената на процедурата, понеже да споменахме лазерите и като цяло машините, в този момент бих казал, че след като премахнете филма, почистите лицето, може да нанесете сема с радиочестота или може също така с кислороден апарат. И двата апарата са подходящи, повече от вас вероятно има такива апарати за работа с тази терапия. В следващите 10-15 минути вече ще видим върху нея изключително силен лифтинг ефект. Няма да ме познае. I feel very lift, very stretched. My skin is. Опъната ми е кожата. Да. And it's only the beginning because the maximum effect arrive in 1 hour. Максимум ще бъде достигнат в един час. It's really a pleasure, this procedure. Yeah. Thank you so much. I don't pay that. Казва, не съм я платил да ги говоря тези работи. Because I'm working with PQH and I know the results. It's amazing, really. Very nice. I'm fan. Great, thank you. After manual extraction, would you recommend this VCarbon treatment or no? Sorry? Manual, so manually extract, the blackheads and Okay. Absolutely yes, but I can see something more. You can do VCarbon to extract better because VCarbon purify the skin, so open the skin. So you can do before the VCarbon and then you can make the manual of extraction. And at the end wash again and you put the spray. Да, може да правите и след екстракция, но той казва, ще ви дам една идея по-добра. Първо направете VCarbon пилинга и след това направете мануалната екстракция, защото реално по този начин подобрявате значително качеството на кожата, правите я много хубава, порите са отворени, можете много лесно да я почистите и накрая след почистването мануалната екстракция нанасяте отново този спрей, който съдържа габелина и така завършвате процедурата. How often we can use this treatment? Well, we can use this treatment in two ways. We can use in a spot way like a Cinderella treatment, for example, before an event, before an important gala dinner.
particular typology of product only one time. You do before the treatment and the patient will be perfectly into the image. This is the spot Cinderella treatment. Or we can do in a curative system when we want to reduce the wrinkle, when we want to reduce, when we want to increase the quality of the skin, for the classic indication of VCarbon. In this case, we suggest a minimum 4 sessions, 1 each 2 weeks. Okay? Имаме два начина на употреба на тази процедура. Единия случай е, в който клиента ни идва, иска нещо бързо освежаващо, което да подобри значително кожата му, защото има някакъв повод, и това го правим веднъж, повече не го повтаряме. Когато обаче искаме да подобрим значително качеството на кожата, имаме клиент с акне, клиент с дълбоки бръчки, проблеми на лицето и така нататък, можем да направим сесии от 4 до 6 процедури, като тези сесии трябва да бъдат с отстояние от 2 седмици, т.е. 14 дена. This, for example, the treatment of a young patient. You see here the wrinkle disappear after. This is the lifting effect that gives the product. Тук имаме всъщност пациент, който е един час след процедурата, млад сравнително, виждате ли, че качеството на кожата е добро. Completely different patient. Тук имаме съвсем различен пациент, пациент, на който по съвсем по-различен начин бихме подходили. Look the wrinkle on the forehead, the depth of the tissue and the quality of the skin after. Вижте бръчките, пролиферацията на бръчките, качеството на кожата и като цяло, цялото излъчване на лицето по какъв начин се променя след процедурата. This is my favorite. Тази ми е любимка. This is one of the most important financial broker in Milan. It's very famous and give me the permission to show the picture. And I treated with, she is a very hard smoker. You could see the barcode here, the wrinkle here, also here. With the VCarbon, look the difference in this area and in this area. It was amazing. This is the lifting effect of the gabellino. Тази ми е любимка, защото всъщност е една много известна брокер, говорим за финансов брокер обаче, в Милано. Тя ми даде разрешение, след като направихме процедура, защото и самата тя беше много впечатлена от ефекта. Вижте, тя за пушач от години, виждате всъщност, това се вижда върху нейната кожа, какъв е резултата от това, което сме направили с процедура. If it's possible to turn off the light, because it's better to see the picture. No, it's not possible. Можем ли малко да загасим светлините, за да можем да видим ефекта на процедурата? Извинявайте. Да. Okay. Probably now it's better. Сега май се вижда по-добре, нали? Стана различна тази жена. This is for me an amazing result. This is a patient of our distributor in Sweden, if I don't make a mistake, that sent us Netherlands, that sent us the effect of VCarbon also into the inner arms. Not only for the face, look here and look here. Тук имаме пациент на 73 години. This is a very limited case. Very. Сега минутка, само да преведа. Това е пациент от Холандия всъщност. Виждате преди и след една процедура колко силен е ефектът върху тялото. Наистина имаме значителна промяна. When we treat the body, how long we should wait for the treatment? 10-15 minutes? Again, the timing is the same. Also here is the same, 10-15 minutes. But then depends, in a patient like this, if the quality of the skin is thick, I could use also for 20 minutes. For the back, for example, when I have the acne on the back or on the shoulder, on the back and on the shoulder, I wait also 20 minutes. Because in this way, I make a strong effect.
Отново преценяваме проблема и кожата, но така или иначе той казва върху тялото може да си позволите до 20 минути, защото там все пак имаме по-плътна кожа, особено ако проблематиката, както в конкретния случай позволява, може да оставите за 20 минути и да имате този ефект. Имате ли въпроси за VCarbon? Не сложихме протекция или нещо. Точно това сега му питам. Супер. Ще да попитам аз, ако не бяхте го попитали вие. What about the protection, the SPF? Yes, always, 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 always. You have here because I haven't. Ще ти дадем, да, ние имаме, така че не Може се ли притесни. протекцията да е с лек цвят, смисъл? Also if with Не, the крема time може that да бъде we use протекцията, it on която you, слагате, да. Тоест the с risk of дестри пилинги. hyperpigmentation is very Can low. I use foundation? Okay, perfect. No, please. Great. If you don't have what other question, we start with the manual filler. Сега, ако нямате други въпроси по отношение на карбоновия пилинг, продължаваме с невероятен филър, така че това е следващата процедура, която ще покажем. Въпрос, да. Относно акнето и третирането през 2 седмици с тази процедура и задържането на самия пилинг около 15 минути след излъчване, тогава след 2 седмици удачно ли отново да се прави същата, да се повтори процедура? Acne and it's kind of severe acne. Is it enough to make one time in 2 weeks, or we should do something which is No. Each 1-2 weeks. With the severe acne is better 1 each 2 weeks because you have to wait the completely reepithelialization of the skin. So absolutely. Той казва, на 2 седмици веднъж правим терапията и нищо друго, защото трябва да се установи епидермиса. В противен случай не можем да не изчакваме възстановяването на епидермиса и това може да доведе до други проблеми. Absolutely. You can use depends to the typology of retinols. Because on the market there are a lot of retinols. The patients that use retinol for the acne are patients that are followed by the dermatologist and normally give the medical retinol that has some contraindication. So be careful. You have to ask to the patient what kind of product that they use. But this is not a cosmetic product, these are drugs. When we use drugs, we have side effects. Okay, this is very important. If you ask me if we could use cosmetic products to reduce the acne, I suggest the nail slime, that in my opinion is the best thing for the reduction of acne, and is a cosmetic product. Okay. But you could use also the other product on the market, the product that you use normally. По принцип няма ограничения по отношение на домашните продукти, които нашите клиенти ползват, когато имат акне и правим тази процедура. Разбира се, ние много често имаме клиенти, които примерно ползват ретинол или по-силни такива фармацевтични продукти буквално в своята кожа, но такива клиенти никога не си ги предписват сами, те са следвани от лекар, който предписва такива продукти и съответно такъв тип работа върху тях може да бъде консултиран с този лекар. Тоест той знае какво се случва с него. Знейл е един продукт, който за домашна употреба, който отново продукт на VM Corporation и който ще имаме скоро и като продукт, за който да ви предложим. Also, I wanted just to say from practical part, because again we are working and you will work, so it's best to be open and discuss, right? In my case, sometimes happened in some markets that we have to know what client is doing at home as well. Because if client is using a lot of acids at home,
some concentrations. Obviously, even if you keep it according to the protocol, sometimes if it's very thin skin, you can have exfoliation. So again, it's very important that you as a professional, you really get to know what is she doing, not only as a professional treatment, but also what she's doing at home and her lifestyle. This is a common thing. Да, тук отново обръщаме внимание на това, че когато един клиент дойде в нашата кабина, трябва добре да го разпитаме, защото те не винаги споделят всичко, което е важно за нас, какви други, не само какви други терапии прави, но и какви други продукти ползва в дома си, защото дори, ето примерно, ние правихме терапия 10 минути, не го оставихме филма, но ако този клиент силно има много продукти в къщи с киселини, които водят до ексфолиране, заедно с тази терапия може да очаквате излюстване. От тази гледна точка, ако не знаете изобщо какво ползва вашия клиент и не го предвидите, може да имате и други ефекти, които не бихте желали, така че той е общ проблем всъщност този, който Олеся постави на масата, до каква степен нашите клиенти споделят и говорим. Ние се опитваме, аз съм сигурна, че всеки от нас се опитва да разбере какво точно се случва вкъщи с него, но не винаги имаме достатъчно информация, и тези терапии е задължително да имаме. Other question or we can go on? Имате ли други въпроси или да продължим с анти-ейдж процедурата, филъра? Готови ли сте за още или много ви изморихме? По въпросите съдя, че ви е интересно, което ме радва, въпреки че наистина предпускаме през информацията и съм сигурна, че ви идва доста. We can introduce now elastic bubble. We call elastic bubble manual filler. What means manual filler? Do you know what is a filler, right? Yes. What are the ingredients that are used for a filler? Знаете ли какви са съставките, които се ползват за филър? Better. You can just see, don't worry. If you stand up, I stand up. The ingredients that are used for the filler, that the doctor used for the filler, what are? Знаете ли какви са продуктите, които се ползват като филър от докторите? Хиалуроник асид. Then, for the deeper filler, за по-дълбоките филъри, когато слагат. you know, the calcium hydroxyapatite. Radies. Radies, great. Is called also liquid bone. Така наречената течна кост, която поставят, radies. That is very important substance because it also the stimulation of the skin. Stimulate the collagen and fibroblast cell. Всъщност това е много хубава съставка, защото тя стимулира кожата, стимулира пролиферацията на клетките и има много добро действие, регенериращо. And also again, what is the product that are used to stimulate the cellular replication by the doctor? Какъв продукт ползват докторите, когато искат да увеличат количеството клетки, т.е. да стимулират пролиферацията на нови клетки, на нова тъкан? The polynucleotides. Полинуклеотиди. Yes, the polynucleotides that are the new frontier of the bioreconstruction. I will speak about polynucleotides tomorrow in a congress, in a medical congress. Because the polynucleotides are very, very important for the cells. Are the piece of the DNA that we have inside the cells. And are the message for the cells to replicate itself. Very important is the product, the most powerful product that we have in aesthetic medicine. The new product. Yes. The new filler. Полинуклеотидите са един от много новите продукти, които ползваме като филър и всъщност това е, как да кажа, ритника, който нашата кожа получава, за да започне да се обновява, т.е. да започне това деление на клетките. Това е парченцето от ДНК-то, което казва съответно на
на кожата, че трябва да започне един процес на деление. Да, можем. Тя в интерес на истината казва, тук говорим за филър и за лифтинг. От дълго време ми говоря, защото аз се познавам много добре, че чувства, че кожата си се изфляква, т.е. това усещане, което... Да. Okay. We just put the camera on because they want to see the model. Absolutely, but there is the first step that the patient must be completely clean. And in meantime, I explain you the product. When there is the application of the product, we turn on the camera. Okay. Значи, да, всъщност предложението му е резонно, нека да почистим кожата, т.е. само премахваме замърсяването, подсушаваме, след това пускаме камерата, виждаме какво имаме като модел и започваме работа, ако така сте съгласни. Ами ние имаме можеш ли да седнеш? They are very interested to see her seated. Okay. I can also speak about... okay. So, how I said before, anytime you see the patient, what is very important to understand that I put all these ingredients, the hyaluronic acid, the polynucleotide, the calcium hydroxyapatite, inside this fantastic product that is the first product, that is the elastic glue, polymer glue, that give also another effect. There is an elastic polymer inside, and this elastic polymer produces the vacuum effect. Do you remember, in your experience, the LPG, the first machine of LPG? The French one. The French one. What was the effect of the LPG? To aspire the skin and to release the skin. Aspire the skin and release the skin. Create the vacuum. Hydrofacial is More or less. yes. Now, hydrofacial use also the yes, this one, the ultrasound. With our polymer, we do the same thing. We create a kinetic movement. We create a vacuum inside the skin that we call water, that we call blood, and refill the area, restore the area. Together, we use also the ingredients that are inside that are able to pass the skin and refill the area. Sorry, okay. You are perfect. Всъщност, Басо така ни върна малко назад в годините, ако помните първите старите LPG-та, всъщност това, което те правят, имат едно напомпващо действие. Смукват, отпускат, т.е. има този всмукващ ефект, издъхващ ефект. Това е всъщност и есенцията на напомпващото действие, т.е. тези полимери, които ползваме, които ни помагат да го направим този ефект на всмукване и отпускане, с който всъщност не само подобряваме дренажа на кожата, на зоните, които третираме, не само провокираме притока на кръв, което е ясно при едно такова движение, но имаме също така и един ефект на възможност да вкараме още съставки, неговия основен проблем, където вкараме съставките, още съставки в кожата, активни, с които да направим тази процедура още по-богата. Can you hear me if I don't use the... Yes, perfect. The microphone, right. Okay. Don't worry. The polymer is very important because the polymer creates adhesion between the face, the skin of my patient and the hands of the operator. In this case, when I move in this way, the face and the hands, I pull up and I reduce the traction of the skin in the same moment. This is very important to recall blood and to have the stimulation of the tissue.
Mid-time, how I said, I have the penetration of the hyaluronic acid, calcium hydroxyapatite, polylactic acid, all the ingredients that give me the restoring of the skin. Всъщност, вие ще видите, че полимерите са именно веществото, което дава тази свързаност между ръката на терапевта и лицето на клиента, кожата на клиента, която има така наречения буквално лепнещо действие. То не случайно се казва глу, т.е. лепило. Имате този механичен, когато махаме ръката, повдигане, издърпване на кожата, което дава стимулирането и естествено след това следват полинуклеотидите, калция, хидроксихепатайт, апатайт, точно така. И Polylactic acid и полилактична киселина. Okay, but inside the glue, elastic bubble glue, there is also another important product that is the calilite complex. The calilite complex is an ingredient made by three typology of ingredients: glutathione, that probably you know very well, cysteine, that is an amino acid, and hydroxyapatite again. This is the calilite complex. Very important, and now I explain why. Освен всъщност тези съставки, за които говорихме, имаме така наречения calilite комплекс, който е така наречения лек модулатор. Всъщност ние имаме в него три съставки основни, а именно хидроксиапатит, функционализиран с глутатион и цистеин. Извинявайте, че ви чета, ама наистина е трудно. These are three important complexes that work also in the little hyperpigmentation because reduce the hyperpigmentation. What means that after a completely protocol that I made one each 1 or 2 weeks for minimum 4 sessions, the quality of the skin changed completely. The coloration of the skin changed completely. I reduced the hypopigmentation and the hyperpigmentation. I reduced the little spot because this product works on the spot. И всъщност този комплекс е продукт, който е комплекс, който също има освен анти-ейдж действие и действие върху петната. И това е причината, след като сме направили 4 до 6 сесии, в зависимост от проблема и съответно възможности на клиента, може да бъдат веднъж седмично или на 2 седмици. Веднъж този комплекс всъщност намалява петната. В края на тези 4 до 6 процедури, които сме направили с нашия клиент, ние имаме не само анти-ейдж силно действие, не само подобрена кожа, но и една изсветлена, бляскава, хубава кожа с контролирано изпускане на меланин, т.е. няма хиперпигментация, това искам да кажа. Can we turn off the light, please? Може ли само нещо да Then we start with the patient. No. This is the skin, the dermatoscope image of the skin before and after 6 weeks, the same area. Look the little spot that are not visible to the skin, to the eyes, but give the change of the quality of the skin. After 6 weeks, disappear completely. This is the homogeneity of the skin before and after 6 weeks. 6 weeks means 3 treatments. You could understand the difference of the quality of the skin, how it changed completely. Тук виждаме всъщност на снимките преди и снимките след, по какъв начин
Цялостно се променя кожата, виждате петната от едната страна, отгоре всъщност. Използваме дермаскоп, за да можем да заснемем промяната. Имаме две много добре полифилирани петна, от другата страна изобщо не се вижда. Тоест след 6 седмици, което означава 3 процедури, веднъж на 2 седмици, имаме този ефект, който е уникален. And this is again before and after the treatment with the dermatoscope, before and after. What changed? The typology of the skin, the micropigmentation, very important for the quality of the skin. И тук отново имаме преди и след процедура, по какъв начин се променя качеството на кожата. Тук имаме така наречения защитен ефект на процедурата, детокс и съответно намаляване на петънцата. Now we can start with the patient. So we can change also the image. Сега ще пуснем самата процедура, за да може да започнем да следим начина, по който тя се случва. Normally we use 3-4 milliliter of product and we apply the product, we aspire the product with the syringe only to understand the quantity, but after the use, normally you use also the spatula. Взимаме 3 мл от продукта, използваме спринцовка единствено, за да си го отмерим добре. Иначе не ви трябва по отношение на всякакви други неща, по-скоро така отмерваме точно 3 мл. I prefer to apply a little quantity of the product on the hands and to wake the product, because in this way I activate the polymer. And then I spread the product on the skin of the patient and I start with the movement. Базо споделя от негова практика. Той казва, първо слагаме една капчица от продукта върху ръцете. Аз мъничко изчаквам, аз работим естествено с ръкавици, мъничко изчаквам, за да мога да дам възможност на продукта да започне да лепне добре и тогава нанасям и върху лицето на клиента. I could treat all the face, I could treat also the body. For example, it's very used also for the breast, to increase the quality of the breast. Sure, if you have a patient with a very big breast that is very heavy, is not the ideal patient. Here the ideal patient is the patient with a little breast that answers very well to this typology of treatment. Отново тази процедура е процедура, при която можем да третираме и части от тялото. Не се ограничавайте да мислите единствено за лицето. Това е процедура, която ние работим много добре върху гърди, между другото, мисля, че от трите видеа, това е най-уникалното, както и върху дубе. Естествено, ако пациента ни е, т.е. ако клиента, в него е случай пациент, нашия клиент, е с по-голям бюст, ефектът няма да бъде толкова видим. Определено при клиентите, които имат по-малък бюст, повдигането на бюста и обема, който придава процедурата е много по-голям, но наистина е уникален. This is the polymer. This is the effect of the polymer. Това всъщност е ефекта на полимера. Тя покаже Михаела не е случайно, за да покаже, че самият продукт променя своята текстура и сега е готов за работа. Yes, this is the correct massage. Now I activate the blood circulation. The polymer pull up and pull down the tissue. And I have the same movement of the machine. Това всъщност е правилният масаж, който тя да направите. Работите с цяла ръка.
това е и движението, което стимулира кръвоснабдяването, отичането и съответно процесите на възстановяване. И сега виждате ли по какъв начин се разсеква кожата? Това би направил един апарат в интерес на истината, ако работите с апарат в този момент. The patient starts to feel a strong heating. Be careful, it's normal, it's the effect of the blood circulation. And sometimes the heating is very strong. Тук клиентът би трябвало да чувства затопляне, някои клиенти по-малко, други повече. Това е нормално, защото това е начинът, това е всъщност активирането на кръвоснабдяването, силното активиране на кръвоснабдяването, което води до този ефект на затопляне на кожата. Аз преди малко му споделих, че съм когато на мен ми правите тази процедура, имах чувството, че всичко ми гори. Here, for example, we are treating all the face, but we can treat also only the area of this area of this part. Yes, the cheek area. I forgot the name. Or I can treat also the mandibular area, or I can treat also the forehead. Doesn't mean that I have to treat all the face totally. Не се ограничавате с това да правите процедурата на цялото лице. Тук правим цяло лице, но може да работите и отделни части. Т.е. когато имаме бръчици, имаме нужда от възстановяване на обем, имаме нужда от анти-ейдж в зоната на челото, например, или в областта на челюстта, лифтинг. Това е процедура, която е абсолютно подходяща да бъде изпълнена и на специфични зони. The only thing is that I have to work for minimum 15 minutes. This is very important to have the penetration of the product and to have the final effect. Единственото, което трябва да имам предвид, когато формулирам, може би това е по отношение на цената на тази процедура, че във всички случаи работим 15 минути, независимо колко голяма е зоната. От гледна точка на това, че трябва да изчакаме пенетрацията на продукта и подпомогнем с този масаж. When I finish with the massage after 15 minutes, minimum 15 minutes, because sometimes there is some patient with a heavy tissue that require more than 15 minutes, sometimes 20, 25 minutes. The message is, if the patient need, I could work also for more time. More time in the work, more effect I will have. Тук сме длъжни да отбележим 15 минути е минимума, колкото повече работим, толкова по-дълбок е ефекта, т.е. ако искате да дадете повече на вашия клиент, може да работите и 20 минути, няма никакъв проблем в това. At the end, I wash completely the face, the sugar disappears completely, the product, the polymer disappears completely, and I apply the serum that contain the same ingredients but in a low concentration, and at the same time contain a product that are able to increase a lot the vascularization, so become more strong for the patient. Следващата стъпка всъщност от тази терапия, след като приключат 15 минути масаж, е да почистим добре и да нанесем серума, който съдържа същите съставки всъщност, но няма този прилепващ ефект и по този начин всъщност имаме възможност да проникнем в по-голяма дълбочина. Do you have a question? Yes. Any time? Yes. How long after carbonic acid you can do this treatment? After carbonic acid? Yes. After VCarbon? Yes, yes. Ah, after okay. carbon. 3 days, 4 days, 5 days, depends to the deeper effect that you want to give to the patient. If you use, for example, like in your case, very light effect, after 10 minutes, you don't have burning effect, you don't have redness effect. You could use also between 2 days, absolutely. It's fantastic. Meantime, if I have a patient
with acne or with a heavy skin, like my patient in Milan, that I leave the product for VCarbon for 15 minutes, and then I have the exfoliation. I have to wait the completely exfoliation of the patient. That means after 10 days, 14 days, depends on the patient, and then I can do his treatment. Добре, тук всъщност говорим за комбинирането на процедурите и колко време след, да кажем, VCarbon, предишната процедура, която направихме, можем да направим тази, която правим в момента. Той казва, по принцип 3-4 дена вече може да направите Elastic Bubble. Много зависи от клиента, колко време, т.е. какъв е ефектът, който сте целели преди това, защото да кажем този пациент, който ви показахме, който е от Милано, жената с повечето бръчки, тя престоя 15 минути с пилинга, след около 3 дена имахме излущване на кожата, т.е. длъжни сме да изчакваме възстановяването на кожата при такъв тип клиенти, когато имаме такъв тип ефект на VCarbon, търсим такъв ефект и тогава да направим процедурата, което означава 14 дена трябва да се изчакваме след VCarbon, след това продължаваме с тази. В конкретния случай на Люси ние направихме варианта по-лек пилинг, 10 минути, тя няма да има излющване след тази процедура, след около 2 дена тя може да се направи Elastic Bubble, няма никакъв проблем. At the end, we have also the magic pen, how I ask it always, that is bubble eraser. That is the final product that we could apply if we have some deeper wrinkle and we want to erase the wrinkle, really, because in 5 minutes, delete completely. It's only a cosmetic effect. It's a special polypeptides that are inside that stretch the skin in 5 minutes. But it's incredible, and I want to try on somebody of you. Последната стъпка от терапията, след като нанесете серума, е всъщност така наречения Bubble Eraser. Както името му подсказва, това е една магическа писалка, която изтрива следите на стареене, на умора и бръчки от лицето на нашите клиенти. Те буквално казват, това е писалчица, която трябва да си имаш в чантата за моментите, в които искаш да се освежиш и да изглеждаш добре. Той казва, искам да я тествам, след като направим процедурата, ще я тестваме върху някой от вас, за да видите какъв е ефекта. Вчера, когато имахме вечеря за Солеси, тя спомена, че имат дерматолози, които работят с тях, които правят други процедури, смисъл не са в портфолиото на VM, на които след процедура, понеже ефекта при тези конкретни процедури не е видим веднага след процедурата, завършват с тази писалка, защото по този начин клиента вижда веднага ефекта, удовлетворен е от изхарчените пари за процедурата, а той постепенно ефектът от процедурата се вижда в следващите дни, така или иначе, така че това е така един такъв трик, който ползват понякога дерматолозите. It's possible to see that the skin is a little bit red, it's normally. We have the hypervascularization. We can ask to the patient what she feels. Затоплено лицето, но много приятно. Масажата. She said, I feel like warm on the face, but it's very pleasant. Okay, that is what we want. Това искаме всъщност като отговор от нашия клиент. Виждате, че лекичко има зачервяване на кожата, но то е в границите на нормалното, не е повече от това, което бихме очаквали и е нормално за повишеното кръвоснабдяване, което сме предизвикали. Fragiler capillarity. Yes, we have to go more slowly. We have to make a massage more slowly, but we can treat again because we don't destroy the capillary. We don't work on the capillary. So it's possible to treat. You have to understand only if the capillary are so fragile that you can destroy with a touch, but normally are very hypersensitivity
patient. При такива клиенти всъщност трябва да разберем единствено дали можем да нараним, т.е. можем да предизвикаме нараняване на капилярите само с допир. Ако той е такъв, тогава не може да правите тази процедура, но само в този случай. Ако кожата е чувствителна, ако има купероза, розацея, т.е. имаме едни малко по-чувствителни капиляри, по-лесно спукваеми капиляри. В тези ситуации просто работим по-нежно, не правим толкова силен, по-скоро толкова бърз масаж, малко по-внимателно действаме, защото истината е, че ние не действаме върху капилярите, ние единствено увеличаваме кръвоснабдяването. Another question? Имате ли други въпроси? Сега ще нанесем серум от процедурата и след това вече този стик, който премахва бръчици. Now we dry perfectly the skin and at the end we apply the serum. Also here some little drops are enough. Don't worry if when you apply the serum the patient feels the warming. It is the effect of the serum that increases the blood vascularization. Is what we want to increase the oxygenation of the tissue. More oxygen means more energy for the skin. Подсушаваме добре, слагаме серума, по време на полагането на серума също може, няколко капки са достатъчни, може да се усети това, този прилив на кръв, това затопляне на кожата, но то е нормално, характерно е, така че не се притеснявайте, не е нещо, не е някаква реакция, която да е извън контрол. We make a slightly massage also here and we wait the complete penetration of the product inside the skin. Не правим много силов масаж, просто масаж за разнасяне на продукта, както и при предишната процедура. In 2-3 minutes, the patient will start to feel the warming. But I repeat and underline, don't worry, is the effect of the serum. We finish with the treatment. Готови сме с процедурата. Go home without any problem. This, in this case, the patient is very young, doesn't need, but you could apply also if the patient has some drop, some wrinkle again in the forehead, into the periocular area, and this erases immediately this is a magic pen I ask, erase immediately in 5 minutes. Now I will show you the video. Meantime, if there is some of you that want to try, we apply the product, for example, around the eyes, one eye, and we see the difference between one and the other treatment. Това е така наречената магическа писалка. Конкретно в нашия случай нямаме нужда да слагаме на този клиент, който имаме. При него ще нужда повече от лифтинг, не толкова от коригиране на бръчици. Но ако нашия клиент има изразени бръчки, това е магическата писалка, с която ги премахваме. Докато пуснем краткото видео. Не, той си е в терапията. Тази писалка си е вътре в терапията. Може да я слагате на всеки клиент, ако пожелаете. Само трябва да бъдем обратно. Как се чувстваш, Дарин? По-млада.
She feels younger. Като активирана кожа. Да, дишаща. Много благодарим. Преди да имаме още мъничко за тези от вас, които имат възможност да останат, и това е последната терапия, няма да показваме, просто ще разгледаме активните съставки, ще кажем за какво е подходяща. Но съм дължна да ви кажа, така или иначе Вили ще ви информира по всички медии, че в рамките на днешния ден имате 10% намаление на всички процедури, които показваме в момента. От утре ще са си тези цени, които имате при вас регулярни. Can we start with the video? This is the bubble eraser. Glasses. Amazing glasses. Сега ще тръгне, просто трябва да направим едно към едно екрана. На кого ще изтриваме връчките? Има ли някой желаещ? Where is my favorite operator? Може ли да обявите си само? Това е забързано видео, малко е страшно, защото вижте така книга. Сложили сме продукта вече. Това видео, между другото, може да го предоставим и за социални мрежи, ако имате нужда, защото наистина е уникално като ефект. Много мъничко се слага, от продукта няма нужда да мажете много, наистина просто една капчица, за да може да... Когато е повече, видяхте колко нанесе, когато е в повече продукта, ще се образува като един лек бял филм, който не ви е необходим. Много мъничко наистина нанасяте продукта, за да видите ефект. 5 minutes, the lifting here, not lifting here. Да. От едната страна ще усетиш лифтинг за около 5 минути, от другата страна няма да го усетиш. Да видим. Rainbow, you know, you have this basic machinery, they clean a bit and the rest is... This is the perfect way to show the effect. Но това е най-добрият начин да покажем ефекта, естествено, така че... But also here, what is very important is not only the effect, but the sensation of the patient. And the sensation of the patient will be the traction, the lifting that the patient feels in the area of the treatment. Then apply the product. So also here, this is the classic tricking before the dinner, before the important events. You want to reduce the bags, you want to reduce the appearance of the wrinkle. We apply some little drops and disappear for 8 hours until you wash the skin. So we call this the filler, the bags filler, because each patient put inside the bags and before the use, apply some little drops. Да, това е такъв продукт, който слагаме преди специален повод, когато искаме да изглеждаме добре, когато искаме да премахнем бръчките. 8 часа е действието. Препелячка на тя да закъснява, както се казва. След като се измия лицето, ефектът естествено
намалява значително, но това е такъв продукт, който ето тук има върху тупе самата процедура. Това е такъв продукт, който е хубаво да си имаш в дамската чантичка за моментите, когато ти потрябва. This is the procedure for the gluteus area that is the same of the face. You have to work a little bit more with more quantity because the area is more big. But at the end, the procedure is completely the same. Естествено, малко повече количество имаме за когато работим тяло, по-големи зони, но като цяло процедурата е абсолютно същата, няма никаква разлика. Имаме протокол от тях предоставен за лице, за гърди и за дупе. And this is a patient before and after. Това са пациенти преди след снимки, може да видите всъщност ефекта. This is a patient, I don't remember if in Canada too, in the same workshop of the Blue Zone or in the United States, I don't remember really. But also this was immediately after was distributed. Това е преди и след една процедура, веднага след процедурата, виждате, че ефектът е уникален. Also here, if you go on Instagram and you looking for, search the hashtag elastic bubble, you will see the before and after of the customer. Отново може да почерпите вдъхновение в Instagram, ако напишете хаштаг Elastic Bubble, ще изгледат много резултати от света на тази процедура и може да се вдъхновите и съответно да ги споделите. This is the classic effect of the elastic bubble when we treat one breast for the example and the other stay in the position, the original position. The effect before, immediately after the procedure. Интересна истината тази процедура, когато видяхме ефектите първо, когато тествахме като дистрибутор, аз казах, че ще има върху лица, ако сложим тази снимка. This is the patient of the video. Това е пациента от видеото. Всъщност тук имаме преди и след процедура и е класически ефект на тази процедура, нанесена върху тяло, направена само една част от тялото, естествено, за да може да се види разликата. You see the different, the redness here and the different position. This is the classic effect of the manual filler. Имаме ефекта на, наистина се вижда ефекта на ръчния филър, както започна той процедурата, т.е. повдигането, лифтинга, плътността на кожата. And also here, treated area, not treated area, the patient of the video that you saw before. И също така върху дупе място да едната част е направена процедура, на другата не е. Okay. Mother, what do you feel? Как се чувстваш? Стягане и повдигане. Ама чувстваш ли го? Да. What? She said I feel tightening and like lifting, and I asked her, do you really feel it? I mean, or you just think you feel it? And she said yes. Не мисля, защото съм руса, но го усещам. I don't think because I'm blonde, but That is Vmetal. процедурата е Vmetal. Vmetal. I call Vmetal the virtual mezotherapy. Наричам Vmetal виртуална мезотерапия. No, we have to make it. No, I have only to arrive to my laptop. Sorry, because I change here presentation, but not on my laptop. Okay, what is Vmetal? Vmetal is also here a system that is made by two typology of product. The mask that are in these little containers, and the hydroserum that is inside these pushes.
Vmetal процедурата всъщност отново имаме няколко продукта. Първият продукт е маската, самата маска. И имаме серум, който е хидросерум. This is the classic situation when we apply bubble eraser that the patient starts to feel because there is the lifting. Means that the product works. Да, това е добър ефект, защото продуктът явно работи. We put on the market this product immediately before the COVID period. And it was a pity because, as you know, with the COVID period, we have to block everything, we have to stop everything. So, in my opinion, this is very important for the operator because it's a virtual mesotherapy. Also here we have a lot of very interesting products that are the polypeptides linked with precious metal, like platinum, like silver, and like diamond polypeptides. Vmetal е процедура, която направихме точно преди COVID ситуацията и той каза, за мен това е малко жалко, защото много неща спряха в този период, а тя наистина е много хубава процедура. Всъщност това е процедура, която комбинира полипептиди с скъпоценни метали, а именно платина, сребро и диаманти, в съответния случай минерал. Why we use this product? Because are precious? No. There is a chemical action of this product that are very important. The platinum and the silver are used in chemistry as a catalyzer. You know what is a catalyzer? Знаете ли какво е катализатор? Yes. Okay, the catalyzer is a substance that increases the speed reaction. And here we have polypeptides that increase the stimulation of the cellular replication. So the precious metal increase this reaction. Means that I have a very, very strong effect. Всъщност тук ползваме платина, ползваме сребро, не защото тези метали са много скъпи или защото са много интересни и така нататък, а защото те са много силни катализатори. Катализатори на процеси на възстановяване на кожата, и което означава, че имаме и силен ефект от тази процедура. Very important again. I have also an innovative polypeptide that is called iloidina that give a strong sensation of eating. The eating is the effect of the blood vascularization that becomes very faster when we apply the product. In 1-2 minutes, the patient feel the strong eating without redness. Means that we have a lot of blood that arrive on the skin, a lot of oxygen that arrive on the skin. So hyperoxygenation of the tissue. Имаме също така и една съставка иодин. Това е съставка, която предизвиква пощипване. Клиентът ще я усети още в първите минути на процедурата. То случва се, защото всъщност имаме много силен приток на кръв, много силна, много бърза оксигенация на кожата и всъщност тази хипероксигенация на кожата, както и притока на кръв, предизвиква това чувство у клиента, но без да има зачервяване. This is the classic treatment, for example, that we suggest on a patient that smoke a lot, on a patient that make particular works as the hairless, for example, that are very important because it's full of free radicals. With this product, we reduce the radical, we increase the oxygenation of the skin, and at the same time, when we apply the serum, the hydroserum, that is a serum rich of amino acid and vitamin, we increase the nourishing effect of the product. It's a syringe without the needle. This is the purpose that I want to have with this product.
is a syringe because we increase the permeability of the skin, and at the same moment, without the needle, because we pass the product that are inside the metal mask and inside the hydroserum in an easy way. In this way, I nourish the skin, I hyperoxygenate the skin, I stimulate the skin. Всъщност, казахме за маската какво съдържа и стимулирайки силно оксигенацията на кожата и кръвоснабдяването на кожата, ние също така поправяме път за следващата съставка, за серума, който е богат комплекс от витамини, аминокиселини. Кожата е подготвена, има възможност да ги приеме и по този начин хидратираме и подхранваме кожата. В този смисъл той казва, аз бих описал тази процедура като спринцовка без опождане. Тоест поправяме път чрез катализатора, чрез скъпоценните метали, без да имаме опождане на кожата за аминокиселини, за витамини и за подхранването им. The procedure is very easy. Also here we have to clean the skin, we dry perfectly the skin, and we apply with the brush the Vmetal mask. Процедурата е много лесна. Отново почистваме добре кожата, добре я подсушаваме, това е важно. Нанасяме маската и нанасяме пластичния филм. Normally 2 ml are enough. I spread the product with a silicone brush because in this way I don't lose product, and I wait 5 minutes. In 5 minutes the patient starts to feel the burning. I call burning, but it's the sensation of the burning. You don't see the redness, you don't see a strong effect, but the patient feels that something inside are working a lot. 2 мл слагаме върху кожата, разнасяме върху кожата. Той казва, аз ползвам такава пластмасова четка с пластмасови косъмчета изкуствени, за да мога силиконова, всъщност силиконова четка, за да мога да не гъбя материал. След 5 минути клиентът започва да усеща това затопляне, леко като горене, но той не е горене. Вие ще видите, че на повърхността всъщност нищо не се случва. Това са процесите, които се случват вътре. After 5 minutes, I apply the silicone mask that I found inside the box. And I left the product for 5 minutes again. След 5 минути нанасям маската, която е силиконова маска, върху лицето на клиента. And after 5 minutes I apply again. Yes, and I wait 5 minutes again with the mask, the silicone mask on the metal mask. И оставям за 5 минути да подейства. Because in this way I increase again the penetration of the product. The product penetrates more deeper inside the skin. Поставяйки маската, тя действа като вкарваща състав, като фил, така да го кажем. Тоест, още веднъж увеличавам действието на тези активни състави, които съм нанесъл с маската, чрез този силиконов филм. After this timing, I remove the silicone mask. I remove with gauze the metal mask. I wash perfectly, dry perfectly, and apply some drops of hydroserum. След тези 10 минути общо почиствам кожата с мокри кърпи и нанасям серума. It's possible to start with the video because in this way we see the procedure. Процедурата, всъщност е видео от процедурата, което също ще получите, когато решите да работите с нея. The sensation of the eating is very strong, but it's not painful. I want to underline.
Затоплянето е доста силно, усещането за затопляне е доста силно, но не е болезнено, в смисъл не е неприятно. When I remove the mask, I remove also with the cotton gauze the product, wash, and finally I apply the serum, the hydroserum. След което почиствам маската, т.е. слагам маската, слагам силиконовата маска, почиствам след 10 минути, отстранявайки силиконовата маска с вода и след това слагам серум. Това ми е процедурата. The light is not perfect, but if we possible to turn on the light, no, it's not possible. No, it's another guy, but Okay, don't worry. Yeah. But then if you have the possibility to see the before and after without the light, you could see the difference, the strong difference between това са преди и след процедурата. This is another one. Look the brightness of the skin that changed completely, the texture of the skin that changed completely. Виждате по какъв начин се е променила текстурата на кожата, блясъка на кожата, различни, пролиферацията на бръчките преди и веднага след първа процедура е това. That's all. Finish. Really finish. До тук бях да каза, приключихме. Надявам се, че ви било интересно. Знам, че малко пресрочихме времето, но наистина се опитахме да покажем всичко. И той се измори, аз се изморих, и вие се изморихте, но пък се надявам, че е било полезно и интересно и че сме ви дали още идеи по какъв начин може да разнообразите менюто в вашите салони.